Шеста глава. На следващата сутрин рамото я болеше така, че идваше да закрещи като Мейвис при най-вдъхновеното изпълнение. Дългите часове след края на работното време с Фини, както и неспокойната нощ, която бе прекарала сама в леглото, не й помогнаха да се разтовари. Мразеше лекарствата, но все пак взе микроскопична доза болко успокояващо, преди да се облече за траурната церемония. С Фини бяха открили нещо крайно любопитно. През последните 6 месеца Дейвид Анджелини на 3 пъти теглил големи суми от сметките си, чието сбор възлизаше на 1 милион 632 долара. Това представляваше близо 3/4 от личните му спестявания, като сумите били изплатени в безименни кредитни жетони и в брой. Все още очакваха допълнителна информация за Рандал Слейт и за Мирина, но до този момент не бяха открили нищо подозрително. Двамата изглеждаха щастливи млади хора пред прага на женитбата. Бог знае дали хората, на които предстои сватба, са толкова щастливи, мислеше си Ив, докато ровеше в гардероба за сивия си костюм. По дяволите, така и не беше зашила проклетото копче. Внезапно си спомни, че бе останало в рюк, който го носеше като талисман. Когато се запознаха на една погребална церемония, тя носеше същия костюм. Среса се и побърза да излезе от апартамента, навяващ и толкова много спомени. Когато пристигна в Сейнт Патрик, катедралата беше претъпкана. Униформени полицаи обграждаха района в периметър от няколко километра. Имаше и почетна стража за служителката на закона, спечелила уважението на ченгетата. Уличният и въздушният трафик, обикновено оживени, бяха отклонени, а журналистите се тълпяха на тротуара срещу катедралата. След като я спря трети униформен полицай, Ив прикрепи значката към ревера си и вече необезпокоявана от колегите си, влезе в древната катедрала, където звучеше траурна музика. Не обичаше църквите. Караха я да изпитва чувство за вина и тя предпочиташе да не мисли за породилите го причини. Миризмата на восък и на тамян беше нетърпима. Като седна на дървената пейка, младата жена си помисли, че някои ритуали са вечни като луната. Осъзна, че тази сутрин не ще може да разговаря с семейството на Сисли Тауърс, затова се настани по-удобно, за да наблюдава представлението. През последното десетилетие католическите служби се извършваха на латински. Навярно това им придаваше допълнителна загадъчност и тържественост. Древният език изглеждаше напълно подходящ за меса за мъртвите. Мощният глас на свещеника отекваше сред високите сводове, последван от гласовете на паството. Ив безмълвно оглеждаше присъстващите. Видни политици и прочути личности седяха с сведени глави. Беше избрала такова място, че да наблюдава семейството на покойната. Когато Фини се настани до нея, тя наклони глава и прошепна. Ето го Анджелини. Жената до него навярно е дъщеря му. А годеникът е вдясно от нея. Аха. Ив огледа двойката, млади, привлекателни хора. Жената беше слабичка, с златистата коса на майка си. Черната й рокля беше закопчана догоре, с дълги ръкави и пола, която стигаше до глезените й. Не носеше вуал, нито черни очила, за да прикрие подпухналите си зачервени от плач очи. Непресторената й скръп сякаш я обгръщаше с ореол. Рандал Слейт, застанал до годеницата си, стърчеше с една глава над нея. Беше я прегърнал през рамо. Поразителното му лице с почти жестока красота бе добре познато на Ив от изображенията, които бе виждала на екрана на компютъра си. Квадратна челюст, дълъг нос, очи, прикрити под тежки клепачи. Общо взето външният му вид действаше заплашително, но това впечатление се опровергаваше от нежността, с която подкрепяше годеницата си. От другата страна на Анджелини, на известно разстояние от него, стоеше синът му. Позата му подсказваше, че между двамата има разногласия. С безизразно лице Дейвид се взираше право пред себе си. Беше малко по-нисък от баща си и тъмнокос, за разлика от Мирина. Този човек е самотен, помисли си Ив. Много самотен. Джордж Хамет стоеше редом с роднините на покойната. Зад тях бяха командирът, съпругата и семейството му. Ив знаеше, че Рурк е тук. Беше го видяла от другата страна на пътеката, седнал до просълзена блондинка. Сега, когато отново погледна крадешком към него, забеляза, че той се наведе към жената и прошепна нещо, което я накара да се притисне в него. Ревност жегна сърцето и разгневена от тази проява на слабост, Ив извърна очи. Отново заоглежда присъстващите. Зяпна от изумление, когато зърна си Джей Морс. Как този педераст е успял да се промъкне тук? Фини, възпитан като благочестив католик, потръпна от неприличната дума, изречена в църквата. Кой? Морс. Ето го там. При тази навалица нищо чудно някой по-лъвък и нахален да се провре през охраната, отвърна Фини, след като забеляза репортера сред тълпата.
Ив се изкушаваше да накара да го изхвърлят, сетне реши, че това ще насочи вниманието на хората към него, което беше истинската цел на Морс. Майната му. Фини изстена като човек, когато са ударили. За Бога, Далас, намираш се в църква? Щом Бог продължава да създава гадни порове като Морс, ще трябва да търпи и оплакванията на хората. Прояви малко уважение. Ив се обърна пак да изгледа Мирина, която закри очите си с длан. Проявих уважение и то голямо. Заобиколи Фини и се отправи към изхода. Когато той я настигна, Ив приключваше нарежданията си към един униформен полицай. Какво ти стана? Задушавам се. Трудно понасяше църковната миризма на покойници. Освен това реших да скрия мръсен номер на онзи пор. Доволно усмихната тя се обърна с лице към Фини. Полицайите ще го издебнат на излизане и ще му конфискуват всички записващи устройства. Нали разбираш, за нарушаване закона за право на личен живот. Само ще го амбицираш повече. Прекрасно. Защото и той ме амбицира. Въздъхна дълбоко, вперила поглед в тълпата репортери на отсрещния тротуар. Ненавиждам твърдението им, че обществеността има право да знае всичко. Но поне тези репортери спазват правилата и проявяват към семейството на покойната уважението, за което ми говореше преди малко. Да разбирам ли, че си тръгваш? Нямам повече работа тук. Мислех, че ще седиш до рук. Сбъркал си. Фини замислено кимна и бръкна в джоба си за пликчето с бадеми, сетне си спомни, че се намира в черква. Това ли те яде, малката? Не разбирам за какво намекваш. Закрачи, без да знае къде отива, после спря и се обърна към Фини. По дяволите, коя беше блондинката, дето се натискаше с рук? Нямам представа. Той подсвирна. Но беше страхотна мадама. Искаш ли да му смачкам фасона? По-добре си затвори устата. Тя нервно пъхна ръце в джобовете си. Съпругата на командира каза, че устройва скромно траурно събиране в дома си. Колко мислиш, че ще продължи това допълнително представление? Минимум един час. Връщам се в управлението. Ще се срещнем след 2 часа в дома на командира. Както наредиш, шефе. Поканените на скромното траурно събиране бяха повече от 100 души. Поднасяха се закуски, навярно с цел да успокоят опечелените, и питиета, да замъглят съзнанието на скърбящите. Щом забеляза Ив, идеалната домакиня Ана Уитни тръгна към нея. Заговори шепнешком, като продължаваше да се усмихва любезно. Лейтенант, нима трябва да го направите сега? Госпожо Уитни, ще бъда максимално дискретна. Бързото приключване на разпитите е гаранция за по-скорошното залавяне на убийца на прокурор Тауърс. Децата й са покрусени. Бедната Мирина не е на себе си. Смятам, че ще бъде много по-уместно да. Ана. Командир Уитни постави ръка на рамото на жена си. Остави лейтенант Далас да си върши работата. Тя се обърна, без да каже нищо и се отдалечи. Не и се сърди, Далас. Днес се сбогувахме с много скъпа приятелка. Разбирам, шефе. Ще гледам да приключа колкото е възможно по-бързо. Внимавай с Мирина. В момента е много уязвима. Да, сър. Може би е по-добре първо да разговарям с нея и то на 4 очи. Ще се постарая да го уредя. Когато шефът ти се отдалечи, Ив тръгна към салона и се сблъска с Рурк. Лейтенант. Здравей, Рурк. Погледна чашата вино в ръката му и заяви. Не мога да пия, тук съм по служба. Така си и мислех. Виното не е за теб. Ив го видя да поглежда към мястото, където седеше блондинката. Ясно. Струваше и се, че е позеленяла от яд чак до мозъка на костите си. Виждам, че не си губиш времето. Отгатнал намерението и да избяга, той я хвана за ръката. Сузана е моя приятелка, както и на Сисли. Съпругът ти беше полицай, загина при изпълнение на служебния си дълг. Сисли успя да вкара убиеца зад решетките. Сузана Кимбал, промълви Ив засрамено. Мъжът ти беше доброчен ге. И аз съм чувал същото. С едва забележима усмивка, той я изгледа от глава до пети. Надявах се, че си изгорила този костюм. Сивият цвят не ти подхожда, лейтенант. Не съм на модно ревю. А сега ме извини. Той стисна още по-силно ръката й. Съветвам те да обърнеш внимание на комърджийските дългове на Рандал Слейт. Дължи крупни суми на няколко души. Същото се отнася и за Дейвид Анджелини. Потвърдена ли е информацията ти? Абсолютно. Аз съм един от потърпевшите кредитори. Ив го стрелна с поглед. И внезапно си решил, че това може би ме интересува. Току-що разбрах за моите загуби. Оказа се, че Слейт е задлъжнял с огромна сума към едно от моите казина на Вегас 2.
Да не забравяме и скандала, избухнал преди няколко години на малък сателит за хазартни игри в сектор 38. Намекваше се за измами на рулетка, за червенокоса жена и за смъртен случай. Разкажи ми подробно. Ти си ченгето, усмихна и се рък. Откри си ги сама. С тези думи я заряза и отиде да утешава съпругата на полицая. Мирина е в кабинета ми, прошепна командирът. Обещахи, че няма да я разпитваш дълго. Добре. Опитвайки да преглътне гнева си, породен от нахалството на Рурк, тя последва шефа си по коридора. Макар кабинетът в дома му да не бе така спартански на вид както служебния, очевидно командир Уитни не беше позволил на жена си да го обзаведе по нейн вкус. Стените бяха в бежово, килимът, в малко по-тъмни тонове, а удобните столове бяха боядисани в кафяво. Работният плот и командното табло се намираха в центъра на стаята. Загърната в траурните си одежди, Мирина Анджелини стоеше до прозореца. Уитни пръв се приближи до нея, прошепна нещо и стисна ръката й. Сетне излезе, като хвърли предупредителен поглед към подчинената си. Госпожице Анджелини, започна Ив, познавах добре майка ви и се възхищавах от нея. И аз скърбя за сполетялото ви нещастие. Всички скърбят, отвърна Мирина беззвучно и още повече пребледня. Очите й бяха тъмни, почти черни. Само не и убиецът. Предварително моля да ме извините, ако не успея да ви окажа голяма помощ, лейтенант Далас. Не издържах на напрежението и взех приспивателно. Всички знаят, че смъртта на мама ме съсипа. Изглежда двете с нея сте били много близки. Тя беше най-прекрасната жена на света. Как да се преструвам на спокойна и равнодушна, след като я загубих така внезапно? Ив се приближи и седна до нея. Не би трябвало да се срамувате от чувствата си. Баща ми иска да изглеждаме силни пред хората. Мирина се обърна с лице към прозореца. А пък аз го излагам. За него е важно какво ще кажат хората. А майка ви беше ли важна за него? Да. Бяха обвързани и делово, и емоционално. Разводът им не промени това положение. Татко е сломен. Тя изхълца. Но не го показва от прекалена гордост. Обичаше я. Всички я обичахме. Госпожице Анджелини, опишете ми в какво настроение беше майка ви, когато се видяхте за последен път, какво и за кого говореше. В деня преди смъртта и разговаряхме по видеотелефона час, час и нещо. Обсъждахме планове за сватбата. Сълзи обляха бледото и лице. Имахме стотици идеи. Бях изпратила скици на туалетите, на булчинската рокля и тези на шаферките, на нейния костюм. Бяха по проект на Рандал. Разговаряхме за тях. Не ви ли се струва глупаво, че в последния си разговор с майка ми сме обсъждали модата? Не. Показва, че с нея сте били не само майка и дъщеря, а и добри приятелки, че сте се обичали. Мирина притисна длан към устните си. Така ли мислите? Да. А вие за какво разговаряте с майка си? Нямам майка. Никога не съм я познавала. Мирина премигна и отново се втренчи в нея. Колко странно. И какво изпитвате? Аз. Нямаше думи, с които да опиша истината. Едва ли ще ме разберете, госпожице Анджелини, промълви Ив. Когато разговаряхте за последен път, майка ви спомена ли, че нещо или някой създава неприятности? Не. Но ако е било свързано с професията й, тя нямаше да го сподели. Рядко обсъждахме работата й. Тя знаеше, че не ме интересува. Беше щастлива, радваше се, че ще й гостувам няколко дни. Смяхме се много. Знам, че я смятате за изключително сериозна, но това беше служебната й маска. Насаме с мен и с другите от семейството тя беше по-нежна и даваше воля на чувствата си. Взех я на подбив заради отношенията й с Джордж. Подметнах и, че Ранди може да ушие булчинска рокля и за нея. А тя как реагира? Засмя се. Мама често се смееше, промълви съне, но тя, очевидно приспивателното бе започнало да действа. Каза, че не иска да разваля удоволствието си от факта, че е майка на младоженката. Беше привързана към Джордж и мисля, че взаимно се наслаждаваха на компанията си. Ала смятам, че не беше влюбена в него. Така ли? Точно така. По устните й заигра лека усмивка, очите й леко се изцъклиха. Когато обичаш някого, искаш непрекъснато да бъдеш с него, нали? Да бъдеш част от живота му. Майка ми не търсеше това в отношенията си с Джордж. Нито с когото и да било. А господин Хамед, той какво е търсил? Не зная. Известно ми е само това, че не правеше нищо, за да промени създалото се положение. Извинете, започвам да се унасям. Имам чувството, че съм някъде далеч. Тъй като искаше да зададе още няколко въпроса на Мирина, Ив отиде до командното табло и поиска вода, сетне тикна чашата в ръката на събеседницата си.
Връзката и с Хамет създаваше ли проблеми между него и баща ви? Между нея и баща ви? Положението беше неудобно, но те не се чувстваха неловко. Тя отново се усмихна. Всеки момент можеше да заспи права. Навярно ще си помислите, че си противореча, ала не познавате баща ми. Той не обръща внимание на неприятностите и винаги се преструва, че те не съществуват. Още е приятел Джордж. Погледна чашата в ръката си, сякаш едва сега я забеляза, и отпи малка глътка. Не знам как би се почувствал, ако двамата биха му сервирали една женирба, но сега тази опасност вече не съществува. Разбрах, че работите в компанията на баща ви. Да, в бранша за дрехи. Отговарям изцяло за зареждането на бутиците в Рим и Милано, одобрявам износа за магазините ни в Париж и Ню Йорк и така нататък. Понякога пътувам, за да присъствам на модни ревюта, но това не ми допада особено много. Мразя да напускам земята, а вие? Ив усети, че младата жена всеки миг ще заспи, но отвърна. Никога не съм го правила. Ужасно е, макар на Ранди да му харесва. Казва, че било истинско приключение. За какво говорех? Докосна прекрасната си златиста коса Ив побърза да хване чашата, преди да се е разбила на пода. А, да. Харесва ми да купувам дрехи. Другите аспекти на бизнеса изобщо не ме интересуват. Родителите ви и господин Хамет са акционери в компания, наречена Меркурий. Да. Компанията обслужва експортната ни дейност. Очите й вече се затваряха. Доволни сме, защото работят експедитивно и можем да им се доверим изцяло. Знаете ли за някакви проблеми в Меркурий или в друга компания, чието акционери са хората от семейството ви? Не. Дявол да го вземе, трябва бързо да сменя подхода, каза си Ив. Майка ви знаеше ли за комърджийските дългове на Рандал? За пръв път Мирина се сепна и в светлите й очи проблесна гняв. В миг сънливостта изчезна. Дълговете му засягат само него и мен. Постепенно ще ги изплатим. Значи не сте и казали за тях. Нямаше смисъл да я безпокоя излишно за нещо, с което можех да се справя сама. Страстта на Рандал към хазарта му донесе много неприятности, но той успя да я преодолее с помощта на психоаналитик. Вече не играе комар. Разбрах, че дължи значителни суми. Изплащането на дълговете е вече уредено, беззвучно изрече Мирина. Майка ви е била много богата. Ще наследите част от състоянието й. Сънотворното или огромната скръп очевидно бяха притъпили сетивата на Мирина и тя като че не схвана намека. Вярно е, но мама вече няма да я има. Когато се омъжвам за Рандал, тя няма да бъде до мен. Няма да бъде до мен, повтори и тихо зарида. За разлика от сестра си, Дейвид Анджелини не изглеждаше душевно сломен. Открито изразяваше нетърпението си, примесено с зле прикрита ярост. Даваше да се разбере, че е жестоко обиден, задето ще го разпитва някакво ченге. Когато Ив седна срещу него в кабинета на Уитни, той отвръщаше на въпросите и следен тон. Очевидно убиецът е маняк, за чието осъждане е спомогнала майка ми. Професията й беше прекалено свързана с насилието. Да разбирам ли, че не сте я одобрявали? Не проумявах защо толкова я обичаше, какво намираше в нея. Той отпи от чашата, която си беше донесъл. Факт е, че в края на краищата това я уби. Кога се видяхте за последен път? На рождения ми ден, 18 март. След тази дата контактувахте ли с нея? Разговаряхме по видеофон на седмица преди смъртта й. Не минаваше седмица, без да се чуем. В какво настроение беше тя? Напълно обсебена от сватбата на Мирина. Майка ми никога не претупваше нещата. Подготвяше сватбата не по-малко методично от обвинителните си речи. Надяваше се аз да се заразя. Не ви разбирам. Да се заразя от сватбената треска. Под маската на безпощаден прокурор майка ми криеше романтична натура. Надяваше се да се влюбя в някое момиче и да създам семейство. Омръзна ми да й обяснявам, че за сега предпочитам да остана женен само за работата си. Заемате важен пост в Анджелини Експорт. Следователно са ви известни финансовите затруднения на компанията. Лицето му помръкна. Те са само временни, лейтенант. Незначителни препятствия, които не пречат на работата. Според информацията, с която разполагам, става дума за нещо доста по-сериозно от незначителни препятствия. Компанията е повече от солидна. Налагат се само известни реорганизации и разширяване на дейността, което е вече в ход. Махна небрежно с фината си ръка и златните му пръстени проблеснаха. Неколци на служители, заемащи ключови постове са допуснали грешки, които могат и ще бъдат поправени. И това няма нищо общо с убийството на майка ми. Задължена съм да разследвам всички възможности, господин Анджелини. Майка ви е била много богата.
Баща ви, както и вие, ще наследите значителни суми акции. Дейвид скочи на крака. Ако подозирате, че някой от семейството би убил майка ми заради материални облаги, командир Уит ни е допуснал огромна грешка, като ви е възложил разследването. Играете ли комар, господин Анджелини? Какво ви засяга? Ив се изправи и застана срещу него. Въпросът е елементарен. Да, играя от време на време. Така се разтоварвам. На каква сума възлизат дълговете ви? Той стисна чашата така, че кокълчетата на пръстите му побеляха. Мисля, че при този обрат на разговора майка ми би ме посъветвала да отговарям в присъствието на адвокат. Това е ваше право. Не ви обвинявам в нищо, господин Анджелини. Известно ми е, че сте бил в Париж, когато майка ви е била убита. Известен ми беше и фактът, че совалките пътуват на всеки кръгъл час между Европа и Щатите. Трябва да имам съвършено ясна представа за ситуацията. Не сте длъжен да отговаряте на въпросите ми. Но ви уверявам, че много лесно мога да получа тази информация. Той стисна зъби, сетне процеди. Приблизително 800 000. Не сте ли в състояние да ги платите? Не съм мошеник, нито просяк, лейтенант Далас, надуто заяви той. Скоро ще уредя дълговете си. Майка ви знаеше ли за тях? Не съм дете, което тича при майка си всеки път, щом си ожули коляното. Играл сте комар заедно с Рандал Слейт, така ли е? Да. Обаче сестра ми не одобряваше хобито му, поради което той го заряза. Но не и преди да затъне в дългове. В очите му, досущ като бащините, проблесна гневно пламъче. Това не ми е известно. Не възнамерявам да обсъждам с вас делата му. О, ще ги обсъждаш, и още как. Каза си Ив, но реши временно да промени темата. Какво ще кажете за скандала в сектор 38, разиграл се преди няколко години? Сектор 38 ли? Лицето му изразяваше престорено недоумение. Сателит с казина. Често прескачам до Вегас 2 в края на седмицата, но не си спомням да съм посещавал казино в този сектор. Нямам представа за какъв скандал говорите. Играете ли на рулетка? Не, това е за глупаците. Ранди си падаше по рулетката. Аз предпочитам блекджек. Рандал Слейт нямаше вид на глупак. По-скоро приличаше на човек, способен с лекота да отстрани всяко изпречило се на пътя му препятствие. Изобщо не отговаряше на представата и за моден дизайнер. Носеше семпъл черен костюм, неукрасен с модните в момента полуска по ценни камъни и нашивки. Надявам се да бъдете кратка, заяви той с тон на човек, свикнал да дава заповеди. Ив забеляза, че големите му ръце подхождат повече на работник, отколкото на художник. Мирина почива в спалнята. Не искам задълго да я оставям сама. В такъв случай да не губим време. Ив не възрази, когато Слейт извади златната си табакера, съдържаща 10 тънки, черни цигари. По правило можеше да го стори, но все пак го изчака, докато запуши. Какви бяха отношенията ви с прокурор Тауърс? Приятелски. Скоро щеше да ми става тъща. И двамата много обичахме Мирина. Очевидно е одобрявала избора на дъщеря си. Нямам повод да мисля обратното. Напреднал сте много в кариерата благодарение на връзката ви с Анджелини Експорт. Вярно е. Изпусна облаче дим с леко ухание на лимон. Но също така е вярно, че компанията имаше полза от взаимното ни сътрудничество. Критично огледа сивия костюм на Ив и отбеляза, кройката и цветът изобщо не ви отиват. Предлагам да разгледате тоалетите, които предлагам в нью-йоркския си бутик. Може би ще го направя, благодаря. Изпитвам ужас, когато видя красива жена, облечена в неподходяща дреха. Усмихна се Ив, беше поразена от чара му. Трябва да избирате тоалети с по-ярки цветове и с по-изчистени линии. Много по-подходящи са за жена с вашето телосложение. И други са ми го казвали, промълви тя, мислейки за Рурк. Предстои ви брак с много богата жена. Ще се женя за момичето, което обичам. Какво щастливо съвпадение, че е богато. Права сте. А вие имате нужда от пари. Като всеки, нали? Той отново се усмихна, без да покаже, че е засегнат от думите й. Имате дългове, господин Слейт. Дължите огромни суми, чието изплащане може да ви създаде големи главоболия. Ако го забавите, добави тя. Сведенията ви са точни. Слейт дръпна от цигарата си. Известно ви е, че съм пристрастен комарджия, лейтенант. Но с помощта и подкрепата на Мирина се отказах от този занаят. Не съм играл комар от 2 месеца и 5 дни. Обичате рулетката, нали? Боя се, че е така. Каква е приблизителната сума, която дължите? 500 000. А на колко възлиза наследството на годеницата ви?
Ще получи сума приблизително 3 пъти по-голяма от дълговете ми. Дори повече, като се вземат предвид акциите, които не могат да бъдат превърнати в кредитни жетони и пари. Убийството на майката на годеницата ми би могло да разреши до голяма степен материалните ми проблеми. Той замислено смачка цигарата в пепелника. Но също и договорът, който подписах за продажбата на есенната си колекция. Парите не са толкова важни за мен, че да извърша убийство. Но комарът е важен, нали? Хазартът е като красива жена. Съблазнителна, възбуждаща и капризна. Налагаше се да избирам между нея и Мирина. Готов съм на всичко, за да задържа годеницата си. На всичко ли? Той схвана намека и кимна. Да, на всичко. Тя знае ли за скандала в сектор 38? Самодоволната му усмивка угасна и той пребледня. Това се случи преди повече от 10 години и няма нищо общо с Мирина. Значи тя не знае за неприятната случка. Тогава не се познавахме. Бях млад и глупав и платих за грешката си. Ще обясните ли по-подробно за инцидента? Скандалът няма нищо общо с случая, който разследвате. Все пак ви моля. По дяволите, нима ще плащам до края на живота си за онази фатална нощ. Бях пил прекалено много, отгоре на всичко взех и дрога. Жената се самоуби. Беше доказано, че сама си е инжектирала свръх дозата. Интересно, помисли си Ив, сетне реши да блефира. Но вие сте бил с нея, нали? Бях откачил. Загубих на рулетка по-голяма сума, отколкото можех да си позволя, и се скарах с онази жена. Повтарям, че бях млад и не умеех да се владея. Обвиних я, че ми носи лош късмет. Може би действително съм я заплашвал, но честно казано, не си спомням нищо. Скарахме се на публично място, тя ме удари, отвърнах и със същото. Повярвайте, че се срамувам от постъпката си. Не си спомням какво се случи след това. Сигурен ли сте, господин Слейд? Както казах и пред следствието, дойдох на себе си в някаква мръсна стайчка. С онази жена бяхме голи в леглото, но тя беше мъртва. Все още съзнанието ми беше замъглено. Появиха се хора от охраната, навярно самият аз съм ги повикал, и заснеха всичко. След време ме уведомиха, че случаят е приключен, снимките са унищожени и че съм оправдан. Та аз почти не я познавах. Разгорещено възкликна той. Свалих я в бара, или поне така си мисля. Адвокатът ми откри, че била професионална компаньонка без разрешително, търсеща клиенти в казината. Затвори очи и продължи. Нима мислите, че ще искам Мирина да разбере, че съм бил обвинен, макар и несправедливо, в убийството на някаква проститутка? Убедена съм, че не, отвърна Ив. И както вече споменахте, господин Слейд, не бихте се спрели пред нищо да я задържите. Когато излезе от кабинета на командира, видя, че Хамет я чака. Страните му бяха още по-хладнали, лицето му, мъртвешки бледо. Може ли да поговорим насаме, лейтенант? Ив. Младата жена го покани с жест да влезе в кабинета, направи му път и внимателно затвори вратата след себе си, изолирайки гласовете на опечалените гости. Тъжен ден, нали, Джордж? Да. Искам да те попитам, да разбера. Научи ли нещо? Каквото и да било. Разследването продължава. Не мога да ти кажа нищо повече от онова, което ще научиш от пресата и от телевизията. Сигурно си открила нещо. Той несъзнателно повиши глас, но се овладя. Някаква важна подробност. Макар Джордж да беше сред заподозрените, за миг младата жена изпита съжаление към него. Полагаме максимални усилия, това е всичко. Разпита Марко, децата й, дори Ранди. Имам право да узная дали са ти казали нещо, което да помогне на разследването. Гузен ли е? Запита се Ив. Или пък е съкрушен от скръб. Нямаш никакво право, тихо изрече тя. Не мога да ти съобщя информация, получена по време на интервю или разпит. Убита е жената, която обичах. Изкрещя Джордж и по бледото му лице избиха трескави червени петна. Ами ако вече ми беше съпруга? Възнамерявахте ли да се ожените, Джордж? Няколко пъти сме обсъждали този въпрос. Прокара длан по лицето си и забеляза, че ръката му трепери. Обсъждали сме го, повтори той, а трескавата му руменина отстъпи място на мъртвешката бледост. Но Сисли непрекъснато беше претрупана с работа, нови и нови дела, подготовка на обвинителни речи. Казвахме си, че времето е пред нас. Свидла ни в юмруци и се извърна. Извини ме, задето ти се развиках. Не съм на себе си. Няма нищо, Джордж. Безкрайно съжалявам. Мъртво е, промълви той с треперещ глас. Мъртво е. Тъй като не можеше да го утеши, Ив го остави насаме с скръпта му. Затвори вратата и разтри напрегнатите мускули в основата на врата си. Съгледа Фини и му направи знак да я последва.
докато вървяха по коридора към външната врата, побърза да му нареди. Налага се да поразровиш старите съдебни файлове. Интересува ме нещо, случило се преди десетина години на един от сателитите за хазартни игри в сектор 38. С какви подробности разполагаш, Далас? С никакви. Знам само, че става дума за скандал, секс и може би за самоубийство, извършено по непредпазливост. Да му се не види. Изпъшка Фини. Тък му се канех до вечера да гледам баскетболния матч по телевизията. Това ще ти бъде не по-малко интересно. Тя забеляза как Рурк настанява блондинката в колата си и след миг на колебание се доближи до него. Благодаря за съдействието, Рурк. Няма защо, лейтенант. Довиждане, Фини. Той кимна и се качи в колата. Когато автомобилът се отдалечи, Фини леко подсвирна. Ама той наистина ти е адски сърдит. Не забелязах, промърмори и отвори вратата на колата си. Страхотна детективка си, няма що, изсунтя колегата й. Откри всичко възможно по делото. Обвиняем е бил Рандал Слейд. Тръшна вратата и се намръщи. Седма глава. Фини знаеше, че Ив ще се ядоса, щом се запознае с данните, които беше открил. Ето защо, предчувствайки реакцията й, постъпи мъдро и изпрати информацията чрез компютър, вместо да я съобщи лично. Разполагам с всички подробности по инцидента с Слейд, обяви той, когато унилото му лице изплува на монитора й. Ще ти ги изпратя, тъй като съм малко заед. Елиминирал съм 20% от списъка с хората, изпратени в затвора от Тауърс. Работата по него върви доста бавно. Опитай се да действаш по-експедитивно. Налага се да стесним кръга на заподозрените. Слушам. Приготви се да приемаш. Лицето му изчезна от екрана и на негово място се появи полицейският рапорт от сектор 38. Вперла поглед в монитора, Ив се намръщи. Цялата тази информация вече и беше известна от разказа на Рандал Слейд. Смърт при съмнителни обстоятелства, свръхдоза наркотични химикали. Жертвата се наричаше Кароли, 24 годишна, родена в колонията Нью-Чикаго, безработна. Изображението на екрана беше на млада, чернокоса жена от смесена раса, с екзотични очи и кожа с цвят на кафе. На полицейската фотография Рандал изглеждаше бледен, с помътнели очи. Ив прегледа набързо сведението, търсейки подробности, премълчани от Рандал. Но и без тях историята беше безкрайно неприятна. Обвинението в убийство беше отпаднало, но другите, за използване на нелицензирана компаньонка, притежание на забранени химикали и оказване на съдействие, довело до смърт, оставаха. Ив си каза, че е имал голям късмет, задето инцидентът се е случил на тази забравена от Бога планета, поради което не е било привлечено общественото внимание. Ала какво, ако някой, който и да било, се е натъкнал на подробностите и е заплашил да ги съобщи на красивата, изтънчена годеница на Слейд, той би се оказал в небрано лозе. Знаела ли е Тауър за случилото се? Това беше ключовият въпрос. И ако е знаела, как би постъпила? Като юристка би се запознала с фактите и след внимателна преценка би решила, че случаят е приключен. Но като майка, възможно ли е любящата майка, която цял час говори с дъщеря си за мода, преданата жена, отделяща от малкото си свободно време за организиране на грандиозна сватба, да приеме скандала като невинна лудория на неопитен и глупав младеж? Или би застанала като барикада между същия този мъж, но вече по-зрял и по-мъдър, и жената, която той желае повече от всичко на света? С присвити очи Ив преглеждаше доклада. Внезапно се вцепени, забелязала името на Рурк. Ах, този мръсник! Промърмори и удари си умрук по бюрото. Мръсник с мръсник. След 15 минути вече прекусяваше блестящото фоайе на сградата на Рурк. Стиснала зъби, набра кода, задействащ частния асансьор. Не си бе направила труда да предупреди за посещението си, но справедливата ярост буквално я изстреля на последния етаж. Секретарката в елегантния кабинет, по-малък от този на Рурк, понечи да се усмихне, но успя само да премигне, забелязала изражението на Ив. Добър ден, лейтенант Далас. Кажете му, че съм тук и искам да разговаряме незабавно, в противен случай следващият ни разговор ще бъде в полицейското управление. Шефът. Той. Има съвещание. Незабавно. Ще се опитам да се свържа. Завъртя се на стола си и натисна бутона за частни разговори и с извинителен тон съобщи за ултиматума на Ив, която едва сдържаше гнева си. Ако обичате да го почакате в кабинета му, лейтенант. Тя понечи да стане. Знам пътя. Сопна се Ив и се отправи по разкошния килим към голямата двойна врата, водеща към нью-йоркското светилище на Рурк.
Друг път би си наляла чаша кафе или би застанала до прозореца, за да се наслади на гледката, разкриваща се от височината на 150-те етажа. Ала днес стоеше, потръпваща от гняв. Звледенено от страх сърце. Част от източната стена се плъзна безшумно и Рурк влезе в кабинета. Все още носеше черния костюм, с който беше на траурната церемония. Когато стената се затвори зад него, той пъхна рука в джоба си и стисна своя талисман, копчето от сивия костюм на Ив, сетне заяви. Много си бърза. Смятах, че ще приключа с заседанието, преди да се появиш. А пък ти се мислиш за много умен, не му остана длъжна тя. Пускаш ме и ме караш да се ровя в архива, докато тайно ми се подиграваш. Подяволите, ти си затънал душия в това блато? Нима. Видимо необезпокоен, той се настани в един стол и протегна крака. За какво намекваш, лейтенант? Ти си собственикът на проклетото, често посещавано от Слейд казино. Твой е бил и гадният хотел, където жената е умряла. Всъщност тази проститутка безразрешително също е работела за теб. Компаньонки без лиценз в сектор 38. Рурк леко се усмихна. Направо съм поразен от новината. Не дай да ми остроумничиш. Замесен си в тази история. Положението с Меркурий беше, меко казано, деликатно, но сега няма начин да се измъкнеш. Показанията ти са записани в полицията. Естествено. Защо непрекъснато ме затрудняваш, не разбираш ли, че не искам да те замесвам в тази история? Нямам за цел да те затруднявам или улеснявам, лейтенант. Прекрасно. Ив си каза, че щом той се преструва на студен и безразличен и тя ще стори същото. Тогава просто отговаряй на въпросите ми. Познавал си Слейд още тогава? Всъщност не. Не лично. Откровено казано бях забравил за него и за онзи скандал, докато не ми се наложи да направя едно проучване. Искаш ли кафе? Забравил си, че са те разпитвали във връзка с убийство? Точно така. Той събра върховете на пръстите си. Не за пръв път имах работа с полицията и очевидно не за последен. Знаеш ли, лейтенант, тогава имах на ум много по-важни неща, отколкото да се притеснявам за смъртта на някаква проститутка. Твърдиш, че нямаш нищо общо с това, замислено изрече Ив. Но нали ти си изхвърлил Слейд от казиното? Не, управителят. Но си бил там. Не отричам, но не присъствах в игралната зала. Хората, загубили големи суми, често правят скандали, така че тогава не обърнах внимание на случилото се. Младата жена дълбоко си пое въздух, преди да зададе следващия въпрос. Щом не си му обърнал внимание и напълно си забравил за инцидента, защо си продал казиното, хотела и всичко, което си притежавал в сектор 38 само 48 часа след убийството на Сисли Тауърс? За миг той остана безмълвен, вперил очи в нейните. Сетне отговори. Имах си лични причини. Рурк, кажи ми истината, за да мога да елиминирам връзката между продажбите и убийството на Тауърс. Знам, че едното няма нищо общо с другото, но буди подозрение. Личните причини не са достатъчен аргумент. Но за мен са, лейтенант Далас. Нима си въобразяваш, че съм решил да изнудвам Сисли Тауърс, съобщавайки и за младежките грехове на бъдещия изет, като за целта съм накарал свой човек да я подмами в Уест Енд и да й пререже гърлото, ако откаже да плати подкупа? Колкото и да й се искаше, Ив не изпита омраза към него, задето я унижаваше да му отговори. Казах ти, че не вярвам да имаш нещо общо с смъртта и не се отричам от думите си. Но ти ме принуждаваш да се съобразявам с някакъв написан от теб сценарий, който положително ще затрудни и забави залавянето на убиеца. Върви по дяволите, Ив. Промълви той, но толкова тихо и спокойно, че гърлото й се сви от мъка. Какво целиш, Рурк? Обеща да ми помогнеш, каза ми да използвам твоите връзки. А сега спъваш работата ми, защото си нервиран от нещо друго. Просто промених решението си, заяви той твърдо, изправи се и отиде зад бюрото. По няколко въпроса, добави следен поглед, който сякаш прободе сърцето й. Моля те само за едно, да обясниш причините за продажбата. Не мога да си затворя очите пред подобно съвпадение. Рурк не можеше да й съобщи за решението си да реорганизира не до там законните си предприятия и да се отърве от онези, неподлежащи на промени. Ето защо промърмори. Нямам подобно намерение. Защо постъпваш така с мен? Ядно попита тя. Да не би това да е някакво наказание. Той се настани на стола, облегна се назад и сплете пръсти. Мисли каквото искаш. Ще бъдеш въвлечен и в този скандал. А можехме да го избегнем. Тласкана от безсилна ярост, тя удари си умруци по бюрото му. Нима не го проумяваш. Той впери поглед в лицето й, в потъмнелите й от тревога очи, взле под стриганата коса и отвърна.
Много добре знам какво правя. Надяваше се да е прав. Рурк, не разбираш ли, че не е достатъчно да съм убедена в невинността ти? Сега трябва да я докажа. Изгаряше от толкова силно желание да я докосне, че усети болка в пръстите си. В този момент съжали, че не може да я намрази заради мъката, която му причиняваше. А ти действително ли си убедена, Ив? Тя се изправи и отчаяно отпусна ръце. Няма значение. Обърна се и излезе от кабинета. Има значение, и то огромно, печално си помисли Рурк. В момента това беше най-важното. Разстроен, той се облегна на бюрото. Сега, когато огромните и очи с цвят на уиски не се взираха обвинително в него, можеше да я проклина на воля. Проклинаше я, задето го беше довела до състояние да я моли на колене да не го изоставя, да бъдат заедно дори ако тя диктува условията на съвместния им живот. А започне ли да й се моли, примири ли се с подчиненото си положение, положително ще намрази и себе си, и нея. Прекрасно владееше изкуството да изчаква, докато съперникът му сгреши, и тогава да надхитри противника си. Знаеше как да се бори за онова, което желая да притежава. Ала вече не беше сигурен, че ще успее да надхитри Ив. Напипа копчето в джоба си, извади го и съсредоточено го разгледа, сякаш представляваше някаква трудно разрешима загадка. Иронично си каза, че е кръгъл идиот. Унизителна му беше мисълта, че влюбеният мъж се превръща в невероятен глупак. Изправи се и пъхна копчето обратно в джоба си. Съвещанието още не беше свършило, а после го чакаше много работа. Освен това спешно трябваше да проучи дали някой извън сектор 38 е запознат с подробностите по ареста на Слейд. И ако информацията е изтекла, кога и защо се е случило. Ив не можеше да отложи срещата си с Надин. Бе длъжна да се види с нея и това я дразнеше, както и фактът, че срещата непременно трябваше да се състои в часовете между вечерните и късните новини, в които репортерката участваше наживо. Отпусна се уморено край масичката в малко кафене близо до сградата на телевизионния канал 75. С засадените наоколо дървета и съединените си, елегантни сепарета, заведението беше поне 10 класи над синята катерица. Ив потръпна от цените, очевидно хората от телевизията бяха много по-добре платени от ченгетата, и си поръча чаша пепси. Опитай припечените кифли, препоръча и Надин. Кафенето е известно с тях. Сигурно, отвърна Ив и мислено добави, как не, да се изръся $5 за някаква изсъхнала кифла? Не разполагам с много време. Аз също. Надин беше гримирана за предкамера и Ив се запита как изтърпява порите на лицето и да бъдат запушени часове наред от дебелия слой грим. Започни ти. Добре. Репортерката разряза кифлата си, от която се разнесе апетитна миризма. Траурната церемония е голямата новина на деня. Описват се с подробности присъстващите знаменитости и кой какво е казал. Много допълнителни репортажи за семейството, като вниманието е насочено предимно към опечелената дъщеря и към годеника й. Защо? Ще се хареса на публиката, Далас. Представи си само, плановете за голяма, светска венчавка провалени от жестоко убийство. Говори се, че сватбата ще бъде отложена за началото на следващата година. Надин отхапа от кифлата. Ив се престори, че не забелязва гневното къркорене на стомаха си и отбеляза. Клюките не ме интересуват. Но придават колорит. Слушай, подозирам, че новината за отлагането на сватбата не се е разчула случайно, а е някакъв трик. Някой е искал медиите да научат за това. Ето защо се питам дали изобщо ще има венчавка. Започвам да съзирам сенки в рая. Защо Мирина се отвръща от Слейд в подобен момент? Ако питаш мен, по-добре би било да се оженят скромно и без излишен шум, така тя ще има любящ съпруг, който да я утешава в скръпта. Може би възнамеряват да сторят точно това и се опитват да хвърлят прах в очите на журналистите. Права си. Другият упорит слух е, че след като я няма Тауърс да служи за буфер, Анджелини и Хамед ще разтрогнат деловото си партньорство. По време на церемонията не си проговориха, както преди и след нея. Откъде знаеш? Надин лукаво се усмихна, очевидно доволна от себе си. Имам си източници. Анджелини има спешна нужда от пари. Рурк му е предложил своите акции от Меркурий, където акционер е била и Тауърс. Сигурна ли си? Значи и ти не го знаеш. Интересно. Надин пресметливо я изгледа и облиза трохите от пръстите си. Безкрайно интересен ми се стори и фактът, че с Рурк не бяхте заедно на траурната церемония. Бях там служебно, отсече Ив. Да не се отклоняваме от същината на въпроса. Отново сенки в рая, промълви Надин, сетне стана сериозна. Слушай, Далас, харесваш ми. Бог знае защо, но си падам по теб. Съжалявам, ако с Рурк имате недоразумения.
Ив не беше свикнала с подобни откровения. Размърда се неловко в стола си, изкушена да се отпусне поне за миг и да се довери на събеседницата си. Вместо това настоя. Давай по същество, Надин. Добре де, добре. Репортерката свира мене и отново отхапа от кифлата. Никой не знае нищо със сигурност. Разполагаме само с предположения за финансовите проблеми на Анджелини, за слабостта към хазарта на сина, за делото на Флуенитес. Последното отпада, прекъсна Ив. Той отива зад решетките и това е известно, както на него, така и на адвоката му. Доказателствата срещу него са неоспорими и дори да е убил Тауърс, това не би променило нищо. Може би е искал да си отмъсти. Възможно е. Но Флуенитес е дребна риба. Няма необходимите връзки, нито толкова много пари, че да организира премахването на Тауърс. Някак си не се връзва. Проверяваме всички, които е изпратила в затвора. За сега сме в задънена улица. Май не си се отказала от теорията, че убийството е извършено за отмъщение. Не. Струва ми се доста правдоподобна. Подозираш ли някого? Не. Ив поклати глава, когато Надин я изгледа изпитателно. Не, повтори тя. Не разполагам с никакви доказателства. Но има нещо, което искам да разучиш, но да не го правиш публично достояние, докато не ти дам зелена светлина. Нали така се споразумяхме? Ив накратко и разказа за инцидента в сектор 38. Боже мой, от това става страхотен репортаж. И информацията за делото не е секретна, Далас. Възможно е, но никога нямаше да я научиш, ако не бях аз. Не забравяй споразумението ни, Надин. Не разгласявай нищо, само се послушай и погледай. Възможно е да откриеш някого, който знае за случилото се или е засегнат от него. Ако онова, което откриеш, е свързано с убийството, ще ти разреша да го съобщиш. В противен случай оставям на съвестта ти да прецениш дали трябва да разгласяваш тайна, която ще съсипе репутацията на един човек и ще го скара завинаги с годеницата му. Удреш под пояса, Далас. Зависи как си застанала. Още веднъж ще моля да не разгласяваш нищо. Добре де, добре. Очевидно умът ти беше някъде другаде. Слейт е бил в Сан-Франциско в нощта на убийството. Изчака да види реакцията на Ив и настоя, нали така? Според показанията му, да. Но знаем, че между източния и западния бряг на всеки час сновът безброй совалки, частни и обществени. Да. Ще се чуем отново, Надин. Ив се изправи. И не забравяй, не бива да разгласяваш нищо. Ив си легна рано. Когато видеотелефонът ти иззвъня в един след полунощ, тя списък се изтръгна от кошмарния си сън. Плувнала в пот и трепереща като лист, тя отхвърли завивките, омотали се около тялото й, отблъсна въображаемите ръце, които жадно я опипваха. Сподави нов писък, притисна клепачите си с пръсти и с усилие на волята се овладя да не повърне. Вдигна слушалката, без да включва нощната лампа, и блокира видеото. Говори лейтенант Далас. Съобщение. Идентичността на гласа е проверена. Вероятно убийство, жертвата е от женски пол. Елате на 5 авеню номер 32, южно от Централ парк, гърба на сградата. Спешно. Прието. Ив изключи апарата и все още под впечатлението от кошмара, изпълзя от леглото. След 20 минути се озова на место престъплението. Преди да тръгне, остана 30 секунди под горещия душ и това и подейства успокояващо. Кварталът беше модерен. Тук живееха хора, свикнали да пазаруват в хубави магазини и да посещават частни клубове, хора, стремящи се към по-високо стъпало на социалната и икономическа стълба. Улиците бяха тихи, макар районът да не бе отдалечен от редовните маршрути на такситата и да се обслужваше от частни транспортни компании. Истинска крепост на едрата буржуазия, помисли си Ив, докато заобикаляше високата сграда, от чието прозорци навярно се разкриваше прекрасен изглед към парка. Но убийства се извършваха навсякъде в този град. Както и тук. Задната част на сградата не гледаше към парка, но архитектите бяха компенсирали този недостатък, засаждайки просторна градина. Отвъд дърветата се виждаше защитна стена, разделяща постройката от съседната сграда. Върху тясната каменна пътека, оградена с петуни, лежеше труп, паднал по очи. Ив показа значката си на очакващите я униформени полицаи и хвърли поглед към тялото. Беше на жена, тъмнокоса, с матова кожа, добре облечена. Ив внимателно огледа елегантната обувка с висок ток, на червени и бели раета, захвърлена малко по-нагоре по пътеката. Опитвайки се да избяга от смъртта, жената бе захвърлила обувките си. Заснехте ли всичко? Да, лейтенант. Лекарят ще дойде всеки момент. Кой е съобщил за убийството? Съсед. Излязъл да разходи кучето.
Помолихме го да почака вътре. Научихте ли името й? Казва се Ивон Меткав, лейтенант. Живее на 11-то авеню номер 26. Актрисата Меткав, промълвив, досетила се откъде е познато името. Очакваше я блестяща кариера. Да, лейтенант. Униформеният полицай се загледа в мъртвата. Миналата година получи наградата Еми. Често я даваха по телевизията. Твърде известна е. По-скоро, твърде мъртва. Не изключвай камерата и продължавай да снимаш, докато я обърна по гръб. Ив знаеше какво ще види, още преди да напръска ръцете си с защитен слой и да обърне тялото. Всичко наоколо беше оплискано с кръв. Съгледа лицето на жертвата, един от полицаите ахна сподавено. Ив не трепна, беше подготвена. Гърлото на актрисата беше прерязано, разрезът, необикновено дълбок. Красивите и зелени очи се взираха в Ив, сякаш задаваха безмълвен въпрос. Ив промърмори. По дяволите, каква е връзката между теб и Сис Литълърс? Убиецът е действал по същия начин. Един удар с нож в гърлото, няколко във вратната вена. Жертвата не е ограбена, не личи да се е съпротивлявала или да е била изнасилена. Повдигна леко безжизнената ръка на Ивон и освети с фенерче ногтите й. Бяха боядисани с блестящ, алено-червен лак, върху който бяха нанесени тънки бели раета. Маникюрът на жертвата беше безупречен, нямаше нито следа от кръв, нито парченца плът под ногтите. Толкова е издокарана, жалко, че няма да отиде никъде, сухо отбеляза тя, разглеждайки червената трикотажна рокля на бели раета, плътно прилепнала към тялото на жертвата. Да открием къде е била или за къде е тръгнала. Дочу шум от приближаващи се стъпки и се обърна. Ала вместо очаквания съдебен лекар и неговите асистенти, с погнуса забеляза си Джей Морс, придружаван от телевизионен екип. Веднага махни тази камера. Скочи на крака, разтреперена от гняв и инстинктивно прикри тялото. Тук е извършено престъпление. Не сте заградили мястото, невинно се усмихна Морс. Значи достъпът е разрешен. Шери, снимай федерплан тази обувка. Заградете мястото на престъплението. Изкрещя Ив на един униформен полицай. Конфискувайте камерата, записващите устройства. Нямате право да го сторите, преди да сте поставили заграждащите ленти, напомни репортерът и източи шия, за да разгледа по-добре трупа. Шери, дай общ план, после фокусирай върху красивото личице на лейтенанта. Ще те изритам като мръсно псе, Морс. О, само опитай, Далас. Яростта, която кипеше в душата му, преобрази очите му в топчета лед. След номера, който ми сви, с огромно удоволствие ще те дам под съд и ще го съобщя по телевизията. А пък аз ще те подведа под отговорност, ако останеш тук и една секунда, след като сме отцепили района. Морс злобно се усмихна и заотстъпва. Знаеше, че разполага с още 15 на секунди, преди тя да изпълни заплахата си. Все пак не пропусна да се заяде. Адвокатите на канал 75 са много способни. Отстранете този тип и екипа му, разпореди се Ив на най-близкия полицай. Не ги допускайте до местопрестъплението, преди да свърша. Възпрепятстването на медиите. Върви по дяволите, Морс. Само ако и ти дойдеш, сладурче. Докато го отвеждаха, той продължаваше да се усмихва доволно. Когато Ив заобиколи сградата, той стоеше пред камерата и съобщаваше за извършеното убийство. Щом я забеляза, мигновено се насочи към нея. Лейтенант Далас, потвърждавате ли, че убитата Ивон Меткав, звездата на настройте се? Полицията се въздържа от коментар в настоящия момент. Вярно ли е, че госпожица Меткав е живеела в тази сграда и че тялото й е било открито тази сутрин в задната градина? Истина ли е, че гърлото й е било прерязано? Без отговор. Нашите зрители чакат, лейтенант. В течение само на седмица две известни жени бяха убити по един и същ жесток начин, вероятно от един и същ човек. Пак ли нямате отговор? За разлика от някои безотговорни репортери, хората от полицията са по-предпазливи и се интересуват от факти, не от предположения. А може би просто не са в състояние да разкрият тези престъпления. Той пъргаво я заобиколи и отново застана пред нея. Не се ли безпокоите за репутацията си, лейтенант, и каква е връзката между двете жертви и интимния ви приятел Рурк? Моята репутация не засяга никого. Предполагам, че зрителите се интересуват от хода на разследването. Морс светкавично се обърна към камерата. В този момент разследването, ръководено от лейтенант Ив Далас, очевидно е в задънена улица. На 50 метра от тук е извършено още едно убийство. Животът на млада, талантлива и красива жена с блестяща кариера е бил насилствено прекъснат от жесток удар с нож.
По същия начин, само преди седмица, загина уважаваната от всички нас, ревностна защитничка на закона Сисли Тауърс. Навярно не се питате кога ще бъде заловен убиецът, а коя ще бъде следващата му жертва. За канал 75 предаде на живо от Сентрал Парк Си Джей Морс. Кимна на оператора, сетне с лъчезарна усмивка се обърна към Ив. Нали се сещаш, Далас, че ако не ми създаваш спънки, мога да обърна в твоя полза общественото мнение. Защо не идеш да се шибаш, Морс? О, само с теб, миличка, и то ако много ме помолиш. Усмивката му не помръкна, дори когато Ив го сграбчи за ризата. Хей, по-спокойно, не ме пипай, освен ако не си решила да ме събличаш. Тя беше с цяла глава по-висока от него и изгаряше от желание да го просне на тротуара. Все пак се въздържа и възкликна. Отговори ми само на един въпрос, Морс. Как така трето разредена репортер като теб се появява с телевизионен екип на место престъплението само 10 минути след офицера, натоварен с разследването? Морс приглади измачканата си риза. Имам свои източници, лейтенант, и отлично знаете, че не съм длъжен да ви ги съобщавам. Усмивката му се превърна в презрителна гримаса. На този етап бих казал, че разследващият престъплението е треторазреден. Трябваше да се хванеш с мен, вместо с Надин. Скрои ми гаден номер, като и помогна да ме измести и да се заеме с отразяването на убийството на Тауърс. Нима. Радвам се да го чуя, защото те ненавиждам. Преди малко дотърча с твоя оператор и побърза да покажеш мъртвата по телевизията. Ала не ти ли хрумна, че трябва да запазиш достоинството или на някого, който я е обичал, но още не е уведомен? Например, хората от семейството й. Ама, нали двамата с теб просто си вършим работата? И ти не изглеждаше особено разтревожена, докато я оглеждаше. В колко часа ти съобщиха за убийството? Прекъсна го тя. Репортерът се поколеба, обмисляйки отговора си. Защо пък да не ти кажа? Обадиха ми се по личния телефон в 12:30. Кой? Няма да отговоря. Запазвам източника си в тайна. Веднага след това се обадих в телевизията и набързо събрах екип. Нали така, Шери? Ами да. Операторът свира мене. Дежурният ни нареди да се срещнем тук с Си-Джей. Така е в шоу-бизнеса. Слушай, Морс, ще направя всичко възможно да конфискувам записите, да те изправя на разпит, накратко, ще превърна живота ти в ад. Надявам се да изпълниш обещанието си. Облото му лице засия. По този начин ще ме направиш по-известен и шефовете ще ми отпуснат двойно повече време в ефир. Знаеш ли какво ще ми достави най-голямо удоволствие? Разкриването на романтичната връзка между Рурки и Вон Меткав. Стомаха ти се сви, но тя успя да запази самообладание. Пипай с кадифени ръкавици, когато се захващаш с Рурк. Той не е симпатяга като мен. И дръж екипа си настрана от место престъплението. Пристъпиш ли една крачка извън позволеното, ще конфискувам камерата ти. Обърна се, отдалечи се, спря и извади комуникатора си. Нарушаваше правилата, рискувайки да бъде порицана и дори уволнена. Но трябваше да го стори. Посърналото лице на Рурк се появи на екрана, личеше, че изобщо не си е лягал. Лейтенант, каква приятна изненада. Нямам време за шеги. Разполагам само с минута. Какви бяха отношенията ти с Ивон Меткав? Той повдигна вежда. Приятелски. По едно време бяхме много близки. Били сте любовници? Да, за кратко. Защо питаш? Защото е мъртва, Рурк. Ироничната му усмивка изчезна. О, господи! Какво се е случило? Прерязали са гърлото й. Не напускай града и бъди на разположение. Това официална заповед ли е, лейтенант? В гласа му се прокрадна ледена нотка. Да, така се налага. Рурк. Ив се поколеба, съжалявам. Аз също. Той прекъсна връзката. Осма глава. Ив лесно състави списък на приликите между Сисли Тауърс и Ивон Меткав. Първо, и двете бяха убити по един и същ начин и по всяка вероятност от един и същ човек. Второ, бяха известни, уважавани и обичани, преуспяващи в кариерата си и изцяло посветени на нея. Трето, имаха семейства, които скърбяха за тях. И все пак двете бяха работили и търсили отмора и забавление в напълно различни обществени и делови среди. Приятелите на Ивон бяха художници, актьори и музиканти, докато Сисли общуваше с служители на закона, бизнесмени и политици. Сисли Тауърс беше методична, делова жена с отлично положение в обществото и с безупречен вкус, ревниво пазеща в тайна частния си живот. Ивон Меткав беше актриса, известна с веселия си нрав и с небрежността си, граничеща с склонност към безпорядък, която правеше всичко възможно да привлече вниманието към себе си.
ала някой отлично познаваше и двете и беше изпитвал достатъчно силна омраза към тях, за да ги убие. Когато Ив прегледа прилежно изписания бележник на Сисли и надрасканите имена и телефони в този на Ивон, единственото име, което срещна и в двата, беше това на Рурк. За трети път в един час вкара списъците в компютъра, надявайки се да открие някаква връзка между двете жени. Име, което се връзва с друго име, адрес, професия, интереси. Данните, които получи от компютъра не бяха достатъчни, че да разпита хората, върху които падаше евентуалното подозрение. Но все пак трябваше да го стори, в противен случай беше длъжна да съобщи за Рурк. Докато компютърът обработваше краткия списък, тя още веднъж прегледа електронния дневник на Ивон и гневно промърмори. По дяволите, защо не е цитирала никакви имена? Дневникът беше пълен с часове, дати, инициали, понякога Ивон беше добавила забележки според настроението си. 1.00. Обяд в отворена двойна ъглова скоба Краун Рум затворена двойна ъглова скоба с Б. С. Ура! Не закъснявай, Ивон, и облечи зелената мини рокля. Той харесва точни жени с готини крака. Ден за разкрасяване. Слава Богу! 10.00 в отворена двойна ъглова скоба Парадайз затворена двойна ъглова скоба. Ще се опитам да бъда в фитнес център отворена двойна ъглова скоба Палас затворена двойна ъглова скоба в 8 и да потренирам. Пфу! Обеди в скъпи ресторанти, разкрасяване в най-добрия козметичен салон в града, лека тренировка в луксозен гимнастически салон. Общо взето, прекрасен живот. Кой е пожелал да сложи край на този живот? Размишляваше Ив. Прехвърли страниците, докато достигна до мястото, където бяха записали ангажиментите на Ивон в деня на убийството. 8.00. Делова закуска. Сложи син костюм и обувки в същия цвят. За Бога, старай се да изглеждаш като професионалистка. 11.00. В агенцията на П. За обсъждане на договора. Може би преди това ще успея да напазарувам. В отворена двойна ъглова скоба Сакс затворена двойна ъглова скоба има разпродажба на обувки. По дяволите! На обяд ще пропусна десерта. Може би. Ще кажа на Сладура, че е бил великолепен в представлението. Не е престъпно да лъжеш приятелите си, че са добри актьори. Божичко, ама той беше направо кошмарен. Обади се вкъщи. Отиди в отворена двойна ъглова скоба Сакс затворена двойна ъглова скоба, ако не си успяла по-рано. Някъде около 5. Време за следобедно питие. Пий само минерална вода, малката. Говориш прекалено много, когато обърнеш една-две чашки. Пускай шеди, омагьосай го. Непрекъснато намеквай за отворена двойна ъглова скоба. Настройте се затворена двойна ъглова скоба. Долар. Не забравяй, че утре сутринта имаш снимки и не докосвай виното. Прибери се вкъщи и подремни. Среща в полунощ. Сигурно става дума за нещо важно. Облечи червения костюм на бели раиета и се усмихвай. Тури пепел на миналото. Никога не скъсвай старите връзки. Нали знаеш, светът е малък и прочие. Ама този тип е голям тъпанар. Беше отбелязала срещата в полунощ, но не упоменаваше с кого, къде и защо. Все пак е искала да изглежда добре. Очевидно става дума за мъж, когато е познавала. Сложи пепел на миналото. Намек за проблеми? Дали убиецът е бивш любовник, запита се Ив. Не и се вярваше. Ивон не беше обградила бележката с сърчица, нито си бе напомнила да бъде секси. Започваше да разбира що за човек е била актрисата. Ивон се надсмиваше над себе си, винаги беше готова за забавление и обожаваше начина си на живот. Освен това изключително амбициозна. Следователно напомнянето усмихвай се би могло да означава, че срещата е била свързана с получаване на добра роля или сценарий, с ласкателна статия в пресата, или пък е била с богат и влиятелен почитател. Какво би написала, ако имаше среща с Рурк? Запита се Ив. Вероятно щеше да отбележи името му с огромно Р, да обгради датата с изрисувани сърчица, доларови знаци или усмихнати лица. Както бе сторила 18 месеца преди смъртта си. Не и се налагаше да погледне в старите дневници на Ивон. Отлично си спомняше последната и бележка за Рурк. Вечеря с Р, 8.30. Облечи бялата копринена рокля и подходящо буди. Бъди подготвена, може да ти излезе късметът. Тялото на този мъж е великолепно, питам се какво има в главата му. Е, ще си мисля за секс, пък да видим какво ще излезе. Ив не изгаряше от желание да разбере дали късметът на актрисата е проработил. Очевидно са станали любовници, самият Рурк го беше признал. Тогава защо не се беше срещала повече с него след нощта, когато е носила бялата копринена рокля? Навярно трябва да разбере, само заради успеха на разследването, разбира се.
Междувременно отново ще отиде в апартамента на Ивон и ще се опита да пресъздаде последния ден от живота й. Трябва да определи часовете за хората, които се налага да разпита. Освен това трябва да поговори с родителите на актрисата, които, зашеметени от скръб, и се обаждаха всекидневно, не можейки да повярват, че дъщеря им е мъртва. Не се оплакваше от работното си време, което често продължаваше до 14-15 часа. Всъщност, в този момент предпочиташе да потъне в работа, за да забрави другите си проблеми. Бяха изминали 4 дни от убийството на Ивон Меткав. Ив започваше да се отчаива. Беше разпитала подробно близо 40 души с цената на много нерви и умора. Но не само, че не откри правдоподобен мотив за убийството, ами установи, че не е имало човек, който да не обожава жертвата. Но сред обожателите, нито един откачен. Ивон бе получавала стотици писма на ден и Фини все още проучваше кореспонденцията чрез компютъра си, ала в първата огромна партида писма нямаше никакви прикрити или открити заплахи, никакви неприлични предложения, само стотици за брак и за бизнес. Ив отдели последните, макар че не хранеше особено надежди. Все пак съществуваше възможност човекът, писал на Ивон, да се е свързал с Сисли. Дните обаче минаваха и тази възможност ставаше все по-хипотетична. При подобно разследване на двойно убийство, полицейската процедура повеляваше Ив да посети психоаналитик. Докато чакаше в приемната на доктор Майра, Ив се опитваше да определи какво точно изпитва към нея. Доктор Майра беше умна, проницателна, добра професионалистка и умееше с съчувствие да изслушва пациентите си. Точно поради това Ив се колебаеше. Отново се опита да си внуши, че не е тук по лични проблеми, нито пък е изпратена за терапия. Не я подлагат на тест, няма да обсъждат мислите й, чувствата или спомените й. С доктор Майра ще се опитат да проникнат в съзнанието на убийца и да разберат какво го е тласнало към престъплението. Въпреки това сърцето й сигурно щеше да затупка лодежки, а ръцете й да се разтреперят и изпотят. Когато я поканиха в кабинета, си каза, че краката й омекват, само защото е капнала от умора. Здравей, лейтенант Далас. Светло-сините очи на Майра се плъзнаха по лицето на Ив и забелязаха умората, изписана по него. Съжалявам, че се наложи да почакаш. Няма значение. Макар че предпочиташе да остане права, Ив се настани в дълбокото синьо кресло до психоаналитичката. Благодарна съм ти, че така бързо се зае с случая. Всички се стараем да вършим добре работата си, рече Майра с мелодичния си глас, който действаше успокояващо на пациентите. Освен това обичах и уважавах Сисли Тауърс. Значи я познаваше. Да. Сприятелихме се, тъй като бяхме горе-долу на една и съща възраст и Сисли започна често да се консултира с мен. Аз пък свидетелствах в полза на обвинението. Както и на защитата, поусмихна се тя. Но ти отлично го знаеш, лейтенант. Опитвах се да поддържам разговора. Възхищавах се и от таланта на Ивон Меткав. Тази жена носеше радост на стотици хора и всички скърбим за загубата й. Грешиш, има един човек, който не скърби за смъртта на Тауърс и Меткав. Права си. Майра грациозно се изправи и програмира автоготвача за чай. Разбирам, че всяка секунда е ценна за теб, но работя по-добре, когато изпия чаша чай, действам и стимулиращо. А като те гледам, ти също се нуждаеш от нещо, което да те поободри. Чувствам се прекрасно. Майра безмълвно повдигна вежди, усетила зле прикритата враждебност в тона й, сетне заяви. Както винаги си преуморена. Случва се предимно на най-съвестните служители. Подаде на Ив чай в красива чаша от китайски порцелан и продължи. Запознах се с докладите ти, с събраните доказателства и с твоите предположения. Ето заключението ми като психиатър. Тя постави запечатан диск на масичката помежду им. Изготвила си го. Възкликна Ив, неспособна да прикрие раздразнението си. Можеше да ми изпратиш данните и да ми спестиш пътуването. Напълно си права, но предпочитам да поговорим. Ив, имаш работа с много опасен човек. Не ми казваш нищо ново. Две жени умряха с прерязани гърла. Две жени до този момент, тихо я прекъсна Майра и отново се настани в креслото си. Боя се, че ще има нови жертви. И то много скоро. Тъй като беше убедена в същото, Ив се престори, че не забелязва ледените тръпки, които я побиха. Защо мислиш така? Разбираш ли, било е толкова лесно, толкова елементарно. Човек обикновено изпитва удоволствие от свършената работа. Да не изпускаме и друг важен фактор, привличане на общественото внимание, който и да е извършил убийствата, било той мъж или жена. Преспокойно може да си седи пред телевизора у дома и да се наслаждава на представлението.
а то включва многобройни репортажи и коментари, траурната служба, на която присъстват опечалените роднини, публично обявяваните данни от разследването. Тя с наслада от пиглътка чай и продължи. Знам, че имаш своя теория, Ив. Радвам се, че си тук, защото ще мога да я потвърдя или оспоря. Имам няколко теории. Но само една, която ти се струва убедителна. Майра се усмихна, осъзнавайки, че това кара по-младата жена да настръхне. И това е теорията за славата. Какво общо е имало между тези жени, освен известността им? Не са се движили в едни и същи обществени и делови среди. Имали са малци на общи познати, не са посещавали едни и същи магазини, фитнес или козметични салони. Общото между двете е, че са се радвали на голяма слава, известност и до известна степен – власт. За което убиецът им е завиждал. Точно така. Освен това е изпитвал негодувание и гняв и си е въобразявал, че като ги убие, също ще се прослави. И двете убийства са извършени по особено жесток начин и невероятно професионално. Лицата и телата на жертвите не са обезобразени. Според съдебния лекар гърлата им били прерязани отпред, следователно са стояли лице в лице с убиеца. Ножът е лично оръжие, нещо като продължение на ръката. Не действа от разстояние като лазера, нито подмолно като отровата. Нашият човек е искал да види как жертвата умира, да се наслади на миризмата на бликащата кръв. Това неповторимо изживяване ще накара убиеца или убийцата, опиянени от мисълта за собствената си мощ, да потърсят нов обект. Не мислиш, че става дума за убийство по поръчка, нали? Не отхвърлям такава възможност, Ив, но по-скоро съм склонна да възприема извършителя като активен участник, не като действащ по заповед. Освен това да не забравяме сувенирите. Да, чадърът на Тауърс. И обувката на Меткав. Успя да скриеш от пресата тези пикантни подробности, нали? С неимоверни усилия. Ив се намръщи, като си спомни как Морс и екипът му завзеха мястото на престъплението. Професионалистът обикновено не взима вещи на жертвите. От друга страна, убийствата са прекалено умно замислени, за да ги приемем за работа на случайен извършител. Съгласна съм с теорията ти. Разсъждаваш правилно и си амбициозна. Запомни, престъпникът обича да убива, следователно ще го направи отново. А може би е престъпница, добави Ив. Завистта е по-характерна за жените. Да си представим, че е искала да бъде като Сисли Тауърс и Ивон Меткав, красива, преуспяваща, прочута, амбициозна и с много обожатели. Често убийствата са дело на слабохарактерни хора. Права си. За съжаление по данните, с които разполагаме за сега, не можем да съдим за пола на престъпника, а само за степента на вероятност жертвите му да са преуспяващи жени. И как ще ме посъветваш да постъпя? Да прикача сигнал на уредба към всяка известна жена с успешна кариера в този град? Включително и към теб, така ли? Мисля, че ти ще имаш най-голяма нужда от подобна охрана. Аз ли? Ив разбърка чая в чашата, която не бе докоснала, после рязко я върна обратно върху масата. Та това е нелепо. Грешиш. Бързо стана известна, Ив. Разбира се, благодарение на добрата си работа и най-вече след случая, който разследва през зимата. Колегите те уважават, както и обикновените хора. Освен това, продължи тя, преди Ив да успее да я прекъсне, връзката между теб и жертвите е повече от очевидна, и трите сте свързани с Рурк. Ив усети, че пребледнява като платно. Ситуацията излизаше извън нейния контрол. Ала поне можеше да опита да говори спокойно и убедително. Връзката на Рурк с Тауърс е била чисто делова. Колкото до интимните му отношения с Меткав, те отдавна са приключили. И все пак се чувстваш длъжна да го защитаваш пред мен. Не го защитавам. Сопна се младата жена, а констатирам факти. Рурк е повече от способен да брани интересите си. Несъмнено. Той е човек с силен характер, надарен с великолепен ум и с завидна жизненост. И все пак се тревожиш за него. Нима като психолог смяташ, че Рурк е убиецът? Не, макар да съм сигурна, че подложа ли го на психоанализа, ще открие у него добре развит инстинкт на убиец. Тя премълча факта, че ще й бъде безкрайно интересно да анализира Рурк. Но престъпникът сигурно има ясно определен мотив. Страстна любов или безпределна омраза. Съмнявам се, че нещо друго би го тласнало към подобно деяние. Успокой се, Ив, тихо добави тя, човекът, в когото си влюбена, не е убиец. Не съм влюбена в никого. Освен това чувствата ми нямат нищо общо с случая. Грешиш, душевното състояние на онзи, който разследва дадено престъпление, е особено важно. И ако поискат мнението ми за твоето състояние, ще бъда принудена да съобщя, че си изтощена, че си на прага на емоционален и физически срив.
и взе диска, съдържащ психологическия портрет на убийца и се изправи. Добре, че никой не е поискал мнението ти. Напълно съм способна да се справям с задълженията си. Не се съмнявам. Но на каква цена? Ако продължаваш по същия начин, напълно ще рухнеш. Това ще се случи само ако не успея да открия убийца на тези жени. Прибра диска в чантата си и продължи. Има нещо, което пропускаш, доктор Майра. Нещо общо между двете жертви. В погледа й проблесна ледено пламъче. Семейството. И двете са имали семейства, хора, които са обичали и които са им отвръщали със същото, които са осмисляли живота им. В такъв случай не попадам в класацията на жертвите, които избира убиецът. Е, какво ще кажеш? Възможно е да си права. Често ли мислиш за семейството си, Ив? Не се подигравай. Ти заговори на тази тема, упрекна я психоложката. До сега винаги си я избягвала, затова предполагах, че мислите ти са заети с близките. Нямам семейство, отсече Ив. А мислите ми са заети с убийствата. Ако искаш, съобщи на командира, че съм неспособна да изпълнявам служебните си задължения. Кога най-сетне ще ми повярваш? За пръв път, откакто Ив я познаваше, в гласа й се прокрадна гневна нотка. Нима не можеш да повярваш, че те харесвам? Да, харесвам те, повтори Майра, забелязала изненадата й. И те разбирам много по-добре, отколкото си склонна да признаеш. Не е необходимо, сопна се Ив с глас, който издаваше напрежението й. Не съм дошла за преглед, нито за терапевтичен сеанс. Тук няма записващи устройства. Психоаналитичката нервно отмести чашата си, което накара Ив да подскочи и да пъхне ръце в джобовете си. Не мисли, че само ти си била изнасилена в детството си и принудена да живее във вечен страх. Че си единствената жена, която се опитва да преодолее този стрес. Не преодолявам никакъв стрес. Сираче съм и не си спомням ро. Завареният ми баща ме изнасилваше в продължение на 3 години, след като навърших 12, спокойно изрече Майра и думите и накараха Ив смаяно да замълчи. Живеех в непрекъснат ужас, тъй като никога не знаех кога пак ще се случи, но знаех, че той няма да спре. А когато исках да се оплача, никой не ми обръщаше внимание. Потресена, Ив усети, че и се повдига и обви ръце около тялото си. Не ме интересува. Защо ми го казваш? Защото поглеждам в очите ти и виждам себе си. Но за разлика от мен, ти имаш кой да те изслуша. Ив облиза пресъхналите си устни. Защо е престанал да те? Тъй като накрая събрах смелост да отида в един от центровете за малтретирани малолетни. Разказах им всичко и те ме подложиха на психиатричен преглед. Страхът и унижението, което изживявах, бяха нищо в сравнение с възможността изнасилванията да продължат. Защо мислиш, че си спомням миналото? Беше толкова отдавна и всичко свърши. Защо страдаш от безсъние? Разследването. Ив, не се опитвай да ме заблуждаваш. Нежността в гласа и накара Ив да затвори очи, питайки се защо трябва да отблъсква състраданието на психоаналитичката. После колебливо промълви, ненавиждайки слабостта си. Преследват ме ужасни спомени. Непрекъснато сънувам кошмари. За времето преди да те открият в Тексас ли? Спомените са много откъслечни. Ще ти помогна да ги свържеш. Защо мислиш, че го искам? Защото макар и подсъзнателно, вече си започнала да го правиш. Майра се изправи. Отлично се справяш с работата си, въпреки затормозеното ти подсъзнанието. Наблюдавам те от доста време и знам какво говоря. Ала щастието бяга от теб и не ще го изпиташ, преди да си внушиш, че го заслужаваш. Онова. Преди години не беше по моя вина. Не, не е било. Майра нежно докосна рамото й. Ив усещаше, че още миг ще се разплаче, което едновременно я изплаши и смути. Не мога да говоря за тези неща. Скъпа, ти вече започна. Готова съм да те изслушам винаги, когато пожелаеш. Изчака, докато Ив стигна до вратата и се обади. Мога ли да те попитам нещо? Та нали до сега ме разпитва? Още един въпрос, усмихна се Майра. Щастлива ли си с Рурк? Понякога. Младата жена стисна клепачи и мислено изруга. Да, да, определено ме кара да се чувствам щастлива. Освен когато реши да ме ядосва. Прекрасно. Радвам се за двама ви. Опитай се да поспиш. Ако не желаеш да взимаш приспивателни, просто погледай телевизия. Ще се постарая. Ив отвори вратата и без да се обръща, подхвърли. Благодаря. Няма защо. Ив реши, че телевизията едва ли ще я приспи, особено след като е разглеждала снимките от аутопсиите на двете жертви. Апартаментът ти се стори прекалено тих и някак пуст. Внезапно съжали, че е оставила котарака Галахад при Рурк. Поне той можеше да й прави компания.
Очите й смъдяха от дългото взиране в монитора, затова изключи компютъра и стана от бюрото. Нямаше сили да се обади на Мейвис, знаеше наизуст всички филми от скромната си видеотека. Поръча си музика, послуша 30-ина секунди и я изключи. В подобни случаи храненето винаги помагаше, ала когато отиде в кухнята, видя, че е забравила да зареди автоготвача. Изборът на ястия беше беден, но не беше толкова гладна, че да си поръчва вечеря по телефона. Тъй като бе решила на всяка цена да се отпусне, опита очилата за виртуална реалност, подарени от Мейвис за Коледа. За последен път ги бе използвала нейната приятелка певицата и затова бяха настроени на нощен клуб, а звукът бе усилен до край. Ив побърза да го намали и докато ругаеше ожесточено, успя да програмира плаж в тропиците. Усети на горещения, бял, едрозърнест, пясък под босите си ходила, жарките слънчеви лъчи, полъха на тих океански ветрец. Беше прекрасно да стои на брега, да наблюдава как лениви вълнички се плискат в краката й, да следи полета на чайките и да отпива от ледения коктейл с вкус на плодове и ром. Върху голите й рамене се отпуснаха нечи ръце и започнаха да я масажират. С доволна въздишка тя се облегна назад върху широките мъжки гърди. В далечината бял кораб пореше сините морски вълни. Колко лесно бе да се отпусне в прегръдката на мъжа, да целуне любимите устни. И да се отпусне върху горещия пясък под тялото, което желаеше повече от всичко. Обзелата я възбуда беше не по-малко прекрасна от досегашния покой. Ритъмът на телата им, вечен като океанския прибой. Отдаде се всецяло и потръпна, почувствала наближаването на върховния момент. Усети дъха на мъжа върху лицето си, тежестта на тялото му, изстена и прошепна името му. Рурк. Разгневена на себе си, Ив рязко свали очилата и ги запрати в ъгъла на стаята. Той няма право да се натрапва в съзнанието й. Няма право да й причинява болка и удоволствие, когато единственото й желание е да остане сама. И вскочи на крака и гневно закрачи из стаята, като си мислеше, о, той прекрасно знае какво прави. Но няма да му позволя. Незабавно ще приключа тази история и то веднъж завинаги. На излизане затръшна вратата на апартамента. Едва когато колата й с огромна скорост се стрелна по алеята пред дома на Рурк, наив и хрумна, че може би не е сам. Мисълта за това я накара да изпита още по-силен гняв и мъка, поради което изтича нагоре по стълбата, вземайки по 200 пала наведнъж и заудря си умруци по вратата в нов прилив на ярост. Съмърсет отвори и невъзмутимо отбеляза. Лейтенант, часът е 1:20. Благодаря за информацията, озъби му се тя, когато икономът се опита да й препречи пътя. Искам да бъдем наясно, приятелче. Омразата ни е взаимна, но ти си безпомощен, защото съм ченге. А сега разкарай клющавия си задник от пътя ми, докато не съм те арестувала за възпрепятстване на полицейски служител. Икономът се изправи в цял ръст и попита с глас, мек като коприна. Да разбирам ли, че сте тук, в този час, за да изпълните служебните си задължения, лейтенант? Разбирай го както искаш. Къде е той? Ако бъдете така любезна да ми съобщите по какъв въпрос сте тук, с удоволствие ще потърси Рурк и ще го попитам дали желая да ви приеме. Изгубила търпение, Ив забила кът в корема му и когато той се преви от болка, безцеремонно го заобиколи и тичешком се заискачва по стълбите, като извика през рамо. Сама ще го намеря. Той не беше в леглото, сам или с някоя жена. Ив не знаеше дали да се радва и как би реагирала, ако го завареше в прегръдките на пищна блондинка. С усилие на волята прогони тази картина от съзнанието си, излезе от спалнята и бързо тръгна към кабинета, последвана от Съмърсет, който отчаяно се опитваше да я догони. Разкарай се. Изкрещя му тя. Нямате право да влизате в част на собственост посред нощ. Не ще позволя да безпокоите Рурк. С тези думи постави ръка на вратата, когато Ив понечи да я отвори. За изненада на младата жена Съмърсет беше задъхан и почервенял като рак. Очите му заплашваха да изскочат от орбитите. Очевидно беше много по-емоционален, отколкото изглеждаше на пръв поглед. Разгоних ти фамилията, а... Възкликна Ив и преди икономът да успее да й попречи, натисна бутона, при което вратата се плъзна в страни. Съмърсет понечи да я сграбчи за ръкава. Рурк, дочул шума, се извърна от прозореца, откъдето досега беше наблюдавал града, и любопитно се загледа в двете фигури, боричкащи се на прага. Само да си ме докоснал още веднъж, гаден педераст такъв, ще ти размажа физиономията. И вдигна им рук, за да илюстрира думите си. Ще си доставя това удоволствие, дори да ми струва службата. Съмърсет, промърмори Рурк, убеден съм, че ще го направи. Остави ни насаме. Тя превиши правата си. Остави ни насаме, повтори Рурк. Това е моя работа. Както желаете.
Икономът оправи колосеното си сако, повдигнало се при схватката си и се отдалечи, като накуцваше едва забележимо. Неканената гостенка замарширова към бюрото и заяви. Ако не искаш да ме пускаш в дома си, трябва да си намериш по-добър пазач от този пес с плосък задник. Рурк кръстоса ръце върху плота. Ако не исках да влезеш, щях да инструктирам охраната на врата. Той преднамерено погледна часовника си. Не е ли късничко за официален разпит? Писна ми да ме осведомяват колко е часът. Тогава кажи за какво си дошла. Девета глава. Гневът ти подсказваше да атакува. Ив оправда решението си, намирайки го напълно логично. Имал си връзка с Ивон Меткав. Вече ти казах, че бяхме приятели. Той отвори старинната сребърна кутия върху бюрото и си взе цигара. А преди доста време бяхме интимни. Кой от двама ви реши да прекъсне сексуалната връзка и кога стана това? Кой ли? Хм. Рурк се замисли, запали цигарата си и изпусна струйка дим. Мисля, че беше по взаимно съгласие. Ивон шеметно се издигаше в кариерата, която поглъщаше голяма част от времето и от енергията й. Може да се каже, че пътищата ни се разделиха. Карахте ли се, докато бяхте заедно? Мисля, че не. Ивон не обичаше скандалите и почти винаги беше в добро настроение. Намираше, че животът е много забавен. Искаш ли бренди? На работа съм. О, забравих. Е, аз не съм. Когато се изправи, котаракът скочи от скута му, където беше лежал досега. Изгледа и в разноцветните си очи, просна се върху килима и взе да се ближе. Докато наблюдаваше котарака, Ив не забеляза, че ръцете на Рурк леко треперят. Стоеше пред барчето и си наливаше бренди. Само това ли те интересуваше? Попита той, обгърнал чашата с длани, за да стопли брендито. Ив си каза, че това далеч не е всичко. Ако Рурк откаже да й помогне доброволно, ще го подпитва лицемерно и ще го използва безмилостно, без никакви угризения на съвестта. За последен път е отбелязала името ти в дневника си преди година и половина. Не мислех, че е минало толкова много време от тогава, промълви Рурк. Мъчно му беше за Ивон, но в момента имаше много по-сериозни проблеми, най-големият от които сега стоеше в другия край на стаята и го наблюдаваше гневно. Тогава ли се видяхте за последен път? Не, абсолютно съм сигурен. Загледа се в брендито си, припомняйки си певицата. На нова година танцувах с нея на някакво празненство, после дойдохме заедно тук. Значи си спал с нея, спокойно каза Ив. Не и в буквалния смисъл. В гласа му се промъкна нотка на раздразнение. Любихме се, разговаряхме, похапнахме. И сте подновили предишната си връзка? Не. Рурк се настани на един стол и си каза, че не бива да се нервира, по-добре да се наслаждава на цигарата и на хубавото бренди. Небрежно кръстоса краката си и продължи. Просто тогава и двамата бяхме прекалено заети. След месец и половина, два, Ивон отново ми се обади. И? Рурк си спомни, че и беше отказал под някакъв предлог. Отърва се от нея с лекота, без да го е грижа, че може да й причини болка. Казах и, че имам друга. Той впери поглед във върха на цигарата си. Точно тогава започвах да се влюбвам в една жена. Сърцето й подскочи и сякаш спря да бие. Втренчи се в Рурк и пъхна ръце в джобовете си. Не мога да те изключа от списъка на заподозрените, ако не ми разкажеш всичко. Нима, както решиш. По дяволите, Рурк, ти си единственият, свързан по някакъв начин и с двете жертви. И какъв е бил мотивът ми, лейтенант? Не ми говори с този тон. Знаеш, че го ненавиждам. Толкова си студен, невъзмутим и самоуверен. Не я сдържаше на едно място, затова закрачи из стаята. Знам, че нямаш нищо общо с убийствата и че не разполагам с никакви доказателства, които да сочат към теб. Ала това не означава, че името ти няма да бъде свързвано с извършените престъпления. А пък ти се притесняваш, защото всички знаят, че сме, или по-точно, че бяхме, близки. Грешиш, мога да се справя с този проблем. Тогава защо отслабна? Защо имаш сенки под очите? Защо изглеждаш толкова печална? Ив извади записващото устройство и го постави на бюрото като бариера помежду им. Искам да ми кажеш всичко, което знаеш за тези две жени. Дори най-незначителните подробности. По дяволите, трябва да ми помогнеш. Искам да разбера защо Таулър се отишла в Уест Енд посред нощ. Защо Меткаф е облякла предизвикателна дреха, за да се разходи из градината зад жилищната си сграда. Той изгаси цигарата си и бавно се изправи. Надценяваш ме, Ив. Не познавам Сисли отблизо. Имахме делови отношения, понякога се срещахме на различни обществени прояви, но никога не сме били близки приятели. Не забравяй,
че моят произход и нейното обществено положение бяха напълно различни. Колкото до Ивон, вече ти казах, че бяхме любовници. Беше ми приятно с нея, възхищавах се от енергията или от любовта и към живота. Знаех, че е амбициозна. Мечтаеше за слава и напълно я заслужи с труда и с таланта си. И все пак не мога да кажа какви са били най-съкровените мисли на тези две жени. Добър психолог си, настоя тя. Умееш да четеш мислите на хората. Сигурно за това нищо не може да те изненада. Само ти, промърмори Рук. И то непрекъснато. Ив само поклати глава и продължи. Как мислиш, защо Ивон Меткаф е отишла на тази среща? За да напредне в кариерата и да се прослави, защото е имала нужда от едно възбуждащо преживяване или пък е била влюбена. Вероятно в този порядък. Облякла се е грижливо, защото беше толкова суетна, че чак и се възхищавах. Късният час едва ли се е сторил необикновен. Беше много импулсивна, което я правеше привлекателна. Ив си отдъхна. Точно това и беше необходимо. Описанията му и помагаха да види жертвите. Познаваш ли други мъже, с които е била близка? Рурк се хвана, че мислите му са на друго място и с усилие на волята се съсредоточи. Беше красива, забавна, умна и много умела в леглото. Навярно е имала много мъже. И сигурно са я ревнували, устроивали са и скандали. Рурк повдигна вежди. Да не би да намекваш, че е била убита, защото не е дала на някого онова, което е искал, от което е имал нужда. Очите му бяха вперени в нейните. Това е идея. Един мъж е в състояние жестоко да си отмъсти на жена, която страстно желая и която непрекъснато го отблъсква. От друга страна, аз не съм те убил заради това. Все още не съм. Въпросът е много сериозен, Рурк. Отнасяй се по-сериозно. Сериозно ли? Изненадващо за Ив, както и за самия него, той запрати полупразната си чаша в отсрещната стена. Посипаха се стъкла, брендито опръска всичко. Нахлуваш в дома ми без предупреждение и очакваш да седя послушно, като дресирано котре, докато ме разпитваш. Задаваш ми въпроси за Ивон, която обичах, и очакваш да ти отговарям с удоволствие, докато си представяш какво сме правили заедно с нея в леглото. Ив и преди го беше виждала в бесен и предпочиташе гнева му пред леденото му самообладание. Ала в този момент и нейните нерви не издържаха, особено след като Рурк запрати чашата в стената. Не е разпит и не влагам във въпросите си нищо лично. Просто се консултирам с човек, който добре е познавал жертвите. Върша си работата, това е всичко. И двамата знаем, че лъжеш. Но ако само за миг си повярвала, че имам пръст в убийствата на тези жени, значи съм допуснал много по-голяма грешка, отколкото предполагах. Щом си решила да ме използваш, повикай ме официално в кабинета си. Грабна записващото устройство от бюрото и го подхвърли. Следващия път донеси заповед за арестуване. Нима не разбираш, че се опитвам да те елиминирам от списъка на заподозрените? Като че ли вече не си го сторила? Той отново застана зад бюрото си и уморено промълви. Махай се. Точка по въпроса. И втръгна към вратата. Страхуваше се, че всеки момент ще падне, тъй като сърцето й биеше лудо, а и краката й се бяха подкосили. Когато стигна до нея, направо се задъхваше. Рурк мислено се прокле и натисна заключващия бутон. По дяволите гордостта няма да й позволи да си отиде. Тъкмо да извика името и Ив се обърна. Сега и по нейното лице бе изписан гняв. Добре. Дяволите да те вземат, спечели. Признавам, че страдам. Това ли искаше да чуеш? Не мога да спя, не мога да се храня. Имам чувството, че нещо в душата ми се е пречупило, не съм в състояние да работя. Е, доволен ли си? За пръв път от много дни насам им рукът, стиснал сърцето на Рурк, отпусна хватката си. Ала той още не смееше да повярва на ушите си. Защо да съм доволен? Нали постигна целта си, ето ме тук. Дойдох, защото повече не мога да издържам без теб. Измъкна медальона изпод ризата си и тръгна към Рурк. Ето, виж, дори нося проклетата дрънкулка. Той погледна диаманта, който проблясваше загадъчно. И онзи път ти казах, че ти отива. Дрън-дрън. Промърмори Ив и се обърна. Караме да се чувствам като пълна глупачка. Всъщност, цялата тази история ме кара да се чувствам така. Но нека бъде твоето. Ще постъпя като глупачка и ще се преместя да живея тук. Ще търпя този противен робот, когато наричаш иконом. Ще нося диаманти. Само и само да не. Гласът ти секна, тя закри лице с длани и зарида. Не мога да търпя, когато ми се сърдиш. Не дай. За Бога, не плачи. Уморена съм, това е всичко. Олюля се леко в усилието си да се овладее. Просто изнемогвам. Наругай ме. Рурк се изправи, потресен и не на шега изплашен от риданията й. Хвърли нещо. Удари ми плесница.
Ив рязко се отдръпна, когато той понечи да я прегърне. Не дай. След минута ще се съвзема и няма вече да се излагам. Без да обръща внимание на думите й, Рурк я притисна до себе си. Тя се опита да се отскубне, но напразно. После отчаяно се вкопчи в него и отпусна глава върху гърдите му. Не ме изоставяй. Моля те, не ме изоставяй. Няма, скъпа. Нежно я погали по косите и се запита има ли нещо по-страшно за един мъж от това да види обляна в сълзи жената, която е смятал за несломима. Никога не съм те изоставил. Обичам те толкова много, че сърцето ми ще се пръсне. Не мога да живея без теб. Опитах се, но не мога. Знам. Отдръпна се леко и повдигна брадичката й, за да види лицето й. Не плачи, всичко ще се оправи. Целуна страните й, мокри от сълзи. И аз не мога без теб. Но тогава защо ме изпъди? Нямаше да позволя да си отидеш, бях заключил вратата. Поусмихна се и леко я целуна по устните. Ако не беше нахлула с гръм и трясък тук, сам щях да дойда при теб. Тази нощ не можах да заспя и напразно се опитвах да си внуша, че не бива да се унижавам. После ти се появи. Знаеш ли, за малко да падна на колене пред теб. Защо? И в плахо докосна лицето му. Можеш да имаш всяка жена, която пожелаеш. Сигурно си го разбрал от опит. Питаш ме защо? Той отметна глава. Труден въпрос. Може би харесвам благия ти характер, изисканите ти маниери или безупречния ти вкус към облеклото. Сърцето му се разтопи при вида на усмивката, озарила за миг лицето й. Не, греша, това не се отнася за теб. В такъв случай ме привличат смелостта ти, стремежът към справедливост, неспокойният ти дух и златното ти сърце, в което има място за толкова много хора. Описваш някаква друга жена. Не, говоря за теб, скъпа Ив. Отново я целуна по устните. Отлично те познавам, както познавам вкуса на тези устни, аромата на кожата ти, погледа ти, гласа ти. Успя да ме обсебиш изцяло. Когато се успокоиш, ще поговорим, прошепна той и докосна лицето й, все още влажно от сълзите. Ще уредим нещата така, че и двамата да сме щастливи. Ив дълбоко си пое въздух и промълви. Обичам те. Господи, ето, че ти го казах. Чувствата, обзели Рурк, бяха като лятна буря, която се разразява и стихва внезапно, и пречиства въздуха. Погълнат от тях, той допря чело до нейното. Каза го и още си жива. Прав си. Може би ще свикна да изричам тези думи. Може би следващия път сърцето й няма да бие така лудешки. Вдигна глава и потърси устните на Рурк. Целувката им беше жарка, страстна, прелюдия към нещо друго, което ги караше да тръпнат от желание. Кръвта бучеше толкова силно в главата й, че Ив не чу как повтаря, че го обича. Ала неудържимото туптене на сърцето й подсказа, че го е сторила. Задъхана и обзета от неописуемо желание, задърпа панталоните му. Искам те. Веднага. Веднага, повтори Рурк и успя да свали ризата през главата й, преди да се свлекат на пода. Вкопчени един в друг, трескаво се докосваха. Завладяна от страстта, тя го ухапа по рамото, докато сваляше джинсите й. За миг Рурк усети под пръстите си познатите форми, горещината, излъчваща се от тялото й, сетне потъна в море от аромати и чувства, опари го непреодолимото желание да обладае любимата жена. Нямаха време за изтънченост и нежност. Страстта бе като хищник, впил зъби в телата им, отказващ да се отдръпне дори когато Рурк трескаво я облада. Усети как Ив се напрегна, дочу сподавения и вик от удоволствие. И усети как се слива с нея, душевно и физически. Ив се събуди в леглото му, когато приглушената слънчева светлина вече нахлуваше през филтрите на прозорците. Без да отваря очи, протегна ръка и откри, че мястото до нея е празно, макар все още да пазеше топлината от тялото на Рурк. По дяволите, как се озовах в леглото? Възкликна тя. Принесох те на ръце. Ив отвори очи и се втренчи в Рурк, който седеше гол на ръба на леглото и я наблюдаваше. Принесъл си ме. Да, защото заспа на пода. Приведе се и нежно докосна бузата й. Не бива да се съсипваш от работа, Ив. Принесъл си ме, повтори тя, все още прекалено сънена, за да прецени дали трябва да се почувства неловко от постъпката му. Жалко, че не си спомням нищо. Разполагаме с достатъчно време, за да го повторя. Слушай, тревожа се за теб. Нищо ми няма. Само съм. Погледът ти попадна на часовника върху нощното шкафче. Господи, нима е 10? 10 сутринта? Понечи да стане, но Рурк нежно я блъсна обратно в леглото. Забрави ли, че днес е неделя? Неделя. Напълно объркана, потърка очи. Направо изгубих представа за дните от седмицата. Каза си, че не е на работа, но все пак. Имала си нужда от сън. Рурк очевидно отгатна мислите й.
Освен това ти е необходимо нещо по-силно от кафе. Взе чашата от шкафчето и я подаде. Младата жена подозрително огледа бледорозовата течност. Какво е това? Нещо полезно. Изпий го. Той поднесе чашата към устните й. Можеше да й даде подсилващи медикаменти на таблетки, но знаеше, че тя ненавижда лекарствата. В момента работим върху него. Ще го пуснем на пазара след около 6 месеца. Значи си правиш експерименти с мен. И в присви очи. Напълно безопасно е. Той се усмихна и остави празната чаша върху шкафчето. Почти никой не умря от това. Ха-ха, колко духовито. И вседна в леглото, чувствайки се невероятно отпочинала и ободрена. Трябва да отида в управлението. Зарязала съм всичко друго заради двете убийства и трябва да наваксвам. Трябва да си починеш. Вдигна ръка, за да прекъсне възраженията й. Един ден или поне няколко часа. Искам да прекараш след обеда с мен, но дори да решиш да останеш сама, знай, че почивката ти е много необходима. Предполагам, че мога да си позволя няколко часа бездействие. Прегърна го през шията и лукаво попита, как предлагаш да ги прекараме. Рурк се усмихна и я притегли към себе си. Този път в ласките им не липсваше нежност. Ив не се изненада, когато установи, че я чакат куп съобщения. От десетилетия неделя вече не се смяташе за почивен ден. Когато прослуша записите на диска, разбра, че са я търсили на Дин Фарст, арогантният Порморс, родителите на Ивон Меткав. Това съобщение я накара уморено да потърка слепоочията си, както и Мирина Анджелини. Не можеш да поемеш върху себе си скръпта им, промълви Рурк, застанал зад нея. Моля. Мъчно ти е за семейство Меткав. Изражението ти те издаде. Аз съм единственото им утешение и опора. Подписа съобщенията с инициалите си, за да потвърди получаването им. Искам да ги убедя, че някой се труди убиецът на дъщеря им да си получи заслуженото. Позволи ми да ти кажа нещо. И вдигна очи към тавана с досада, представяйки си как ще я получава, че трябва да си дава време за почивка, да бъде обективна и да спазва дистанцията, свързана с служебното и положение. Хайде, изплюй камъчето, че ме чака много работа. Имал съм работа с много ченгета. Избягвал съм ги, подкупвал съм ги, старал съм се да ги надхитря или просто да ги изпреваря. Развеселена, тя приседна на ръба на бюрото. Май не трябваше да ми го казваш. Досието ти е подозрително чисто. Естествено. Рурки я целуна по носа. Нали съм платил за това? Ив потръпна. По-добре да не ми съобщаваш подробностите, в противен случай ще се наложи да те натупя. Преструвайки се, че не е чул забележката й, той продължи. Исках само да ти кажа с колко много полицаи съм си имал работа. Но не съм срещал по-добро ченге от теб. Тя премигна смаяно, не знаеше как да реагира на неочаквания комплимент. Изпитваш съчувствие към жертвите и към скръпта на близките им, бориш се да възтържествува правдата. Невероятна си. Моля те, престани. Тя пламна от смущение и неспокойно се раздвижи. Или ще ти запуша устата. Кажи същото на Морс, когато му се обадиш и чуеш противния му писклив глас. Няма да му се обадя. Но нали потвърди получаването на съобщенията? Прецаках неговото. Усмихна се, като забеляза изражението му. Извинявай, задето оскърбих изтънченият ти слух. Рурк се разсмя и я свали от бюрото. Харесва ми как работиш. За миг тя си позволи удоволствието да прекара пръсти през косата му, после се отскубна от прегръдката му. В момента пречиш на работата ми. Изчакай, докато разбера какво иска Мирина Анджелини. Отблъсна го и набра номера. Обади се самата Мирина. Бледото й, разтревожено лице изплува на екрана. О, лейтенант Далас. Благодаря, че се свързахте с мен толкова бързо. Страхувах се, че ще ми се обадите чак утре. Какво се е случило, госпожице Анджелини? Трябва да разговарям с вас колкото е възможно по-скоро. Не искам да безпокоя командира, той направи достатъчно за мен и за семейството ми. Онова, което ще ми кажете, свързано ли е с разследването? Да, така мисля. Ив направи знак на Рурк да излезе от кабинета, но той невъзмутимо се облегна на стената. Тя го изгледа накриво, сетне отново се обърна към екрана. С удоволствие ще се срещна с вас, когато ви е удобно. Работата е там, лейтенант, че лекарите ми забраниха да пътувам. Налага се да дойдете при мен. Какво? Да дойда чак в Рим? Госпожице Анджелини, дори да ми разрешат командировка, трябва да разполагам с нещо конкретно, за да оправдая разходите и загубеното време. Аз ще те закарам до там, обади се Рурк. Млъкни. Не сте ли сама? Попита Мирина с треперещ глас. Рурк е тук, процеди и през зъби.
госпожице Анджелини. О, прекрасно! Опитвах да се свържа и с него. Възможно ли е да дойдете заедно? Знам, че искам прекалено много, лейтенант. Мразя да използвам връзките си, но ще го направя, ако се наложи. Командирът няма да се възпротиви. Сигурна съм, промърморив. Тръгвам веднага, щом получа разрешението му. Ще ви се обадя. Прекъсна връзката и заяви троснато. Разглезените богаташки ми действат на нервите. Богаташите също скърбят и имат проблеми, обади се Рурк. О, млъквай! В бесена, ифрит на бюрото. Рим ще ти хареса, скъпа, усмихнато отбеляза той. Оказа се прав. Ив беше възхитена от вечния град или поне от гледките, които се разкриха пред очите и по време на краткото пътуване от летището до апартамента на Анджелини с изглед към Испанския площад. Оживеното улично движение, фонтаните и останките от антични сгради направо и взеха ума. От задната седалка на лимузината тя смаяно наблюдаваше елегантно облечените минувачи. Очевидно през този сезон на мода бяха широките роби, ушити от прозрачни и плътни материи в различни цветове, от бял до наситено бронзов, пристегнати с колани с изкуствени скъпоценни камъни. Туалетът се допълваше от обувки с ниски токове, инкрустирани с диаманти, и от чантички, също украсени с скъпоценни камъни, които се носеха както от жените, така и от мъжете. Всички римляни изглеждаха като кралски особи. Рурк не беше очаквал подобна реакция, ала с огромно удоволствие констатира, че тя е способна временно да забрави работата си и да се наслаждава на гледките. Жалко, че не разполагаха с 1-2 дни, за да я разведа из града, заслужил с великолепието и с непреходността си да бъде наричан вечен. Изпита разочарование, когато лимузината рязко спря до тротуара и се върна към действителността. Дано да си струва разкарването. Без да изчака шофьорът да й отвори вратата, тя изскочи от колата. Когато Рурк я хвана под ръка, за да влязат в сградата, се обърна намръщено към него. Не изпитваш ли капчица раздразнение, че ни накараха да прелетим океана заради някакъв разговор? Скъпа, често ми се налага да пътувам на много по-големи разстояния по много по-маловажни поводи. И то без такава очарователна компаньонка. Младата жена презрително изсумтя и понечи да покаже значката си на дроида от охраната, но навреме се осъзна. И вдала си Рурк. Имаме среща с Мирина Анджелини. Очакват ви. Дроидът плавно се доближи до асансьора с позлатена решетка и набра кода. Няма да е зле да се снабдиш с един от тези, и вкимна към дроида, преди вратата на асансьора да се затвори и да разкараш Съмърсет. Съмърсет има свой чар. Ив отново изсумтя, този път по-силно. Голям чар, няма що. Вратите на асансьора се отвориха и двамата се озоваха в фоайе, декорирано в пастелни и златисти тонове. По средата ромолеше фонтанче, оформено като морска сирена. Господи! Прошепна Ив, вперила поглед в палмите и във великолепните картини. Въобразявах си, че единствено ти живееш в подобен разкош. Добре дошли в Рим. Рандал Слейт се появи неочаквано. Благодаря ви, че дойдохте. Заповядайте. Мирина ви очаква във всекидневната. Не спомена, че и вие ще присъствате, господин Слейт. Заедно решихме да ви се обадим. Предпочитайки да запази въпросите за по-късно, Ив мина покрай него и влезе във всекидневната. Веднага й направи впечатление, че стената от към улицата е от стъкло, вероятно непрозрачно отвън, тъй като сградата беше сравнително ниска, едва шестетажна. Ала въпреки това оттук се разкриваше великолепен изглед към града. Елегантно кръстосала крака, Мирина седеше на стол, украсен с дърворезба, и отпиваше от чая си. Ръката й леко трепереше. Изглеждаше още по-бледа, ако това изобщо бе възможно, и още по-крехка в модерната си, светло-сине роба. Не носеше обувки, а ноктите на краката й бяха боядисани в цвета на дрехата. Косата й беше прибрана в стегнат кок, придържан от гребен, украсен с скъпоценни камъни. Ив си помисли, че домакинята прилича на древна римска богиня, но не можа да се досети точно на коя, тъй като познанията й, свързани с митологията, бяха твърде оскъдни. Мирина не се изправи, нито се усмихна. Остави чашата си, взе елегантния бял чайник и наля чай на новодошлите. Моля, заповядайте. Не съм дошла на чай, госпожице Анджелини. Но все пак дойдохте и съм ви задължена. Скъпа, позволи на мен. С грациозно движение Слейт пое чашите от треперещите й ръце и се обърна към гостите. Моля, седнете. Няма да ви задържаме повече от необходимото, но предлагам да се настаните удобно. И вседна в тапициран стол с ниска облегалка и заяви. Съзнавам, че нямам никакви права, но с ваше разрешение искам да направя запис на разговора. Мирина погледна към годеника си и прехапа устни. Да, разбира се.
прокашля се, когато Ив извади записващото устройство и го постави на масата. Знаете за неприятностите, които преди няколко години е имал Ранди в сектор 38, нали така? Да, но ми беше казано, че вие не сте информирана за това. Вчера Ранди ми разказа всичко. Без да поглежда към годеника си, тя му протегна ръка и той я стисна в дланите си. Вие сте силна, самоуверена жена, лейтенант. Вероятно ще ви бъде трудно да разберете реакциите на слабохарактерните хора. Ранди скри истината от мен, тъй като се страхувал, че не ще я понеса. Нали разбирате, зле съм с нервите. Тя сви слабите си рамене. Парадоксално е, но кризите в бизнеса ме амбицират, а тези в личния живот направо ме съсипват. Лекарите наричат това склонност към бягство от неприятностите. Затова ги избягвам. Просто си много деликатна, намеси се с Лейт и стисна ръката й. В това няма нищо срамно. Но този път не могат да бъдат избегнати. Бил сте там по време на инцидента, обърна се тя към Рурк. Да, намирах се на станцията, може би дори на територията на казиното, когато скандалът е избухнал. Хората от охраната на хотела, които Ранди повикал, също са били ваши служители. Точно така. Всички имат част на охрана. Хората, извършили криминални деяния, се предават на съда, освен ако въпросът не се уреди предварително. Чрез подкуп, нали? Естествено. Ранди е имал възможност да подкупи хората от охраната, но не го е сторил. Мирина. Слейд стисна ръката и я накара да замълчи. Не ги подкупих, защото съзнанието ми беше толкова замъглено, че не се сетих за това. Ако го бях направил, нямаше да бъде регистрирано в полицейските досиета и нямаше да водим този разговор. Най-тежките обвинения срещу вас са отпаднали, намеси се Ив. Поради това сте получил минимално наказание. Освен това ме увериха, че цялата история ще бъде запазена в тайна. Но това не стана. Предпочитам нещо по-силно от чая. А ти, Рурк? Уиски, ако имате, но само два пръста. Кажи им, Ранди, прошепна Мирина, докато той програмираше питиетата на бара, разположен в една ниша. Годеникът и кимна, подаде чашата на Рурки на един дъх пресуши своята. Сисли ми се обади в нощта, когато бе убита. Ив рязко вдигна глава като ловджийско куче, надушило следа. Не е записано на видеотелефона й. Обади ми се от телефонна кабина, нямам представа къде се е намирала. Беше след полунощ, нью-йоркско време. Бе много възбудена и разгневена. Господин Слейд, по време на официалното интервю заявихте, че през онази нощ не сте имал контакт с прокурор Тауърс. Излъгах, тъй като се страхувах. Значи сега се отказвате от първоначалните си показания. Искам да внеса малка поправка. Моля да имате предвид, че го правя доброволно и с пълно съзнание, че нося наказателна отговорност за подвеждане на полицейски служител по време на разпит. Съобщавам, че прокурор Тауърс ми се обади малко преди часа, когато се предполага, че е била убита. Разбира се, това ми осигурява алиби. Би било почти невъзможно да измина толкова голямо разстояние и да я убие в малкия промеждутък от време между обаждането и извършването на престъплението. Естествено можете да проверите записите на разговорите ми. И ще го направя. Защо ви се обади бъдещата ви тъща? Отначало ме попита дали е вярно. Само това. Тъй като съзнанието ми беше ангажирано с онова, което работех в момента, отначало не разбрах колко е разтревожена. Едва когато продължи, осъзнах, че говори за скандала в сектор 38. Паникьосах се и взех да се оправдавам. Но Сисли не беше от хората, които можеш да излъжеш. Набързо ме постави на тясно. Аз също се ядосах и се скарахме. Замълча и погледна към Мирина. Наблюдава я така, сякаш се страхува, че е прекалено крехка и може да се счупи, каза си Ив, сетне го подкани да продължи. Скарали сте се, господин Слейд, така ли? Да. Сисли ме упрекваше за инцидента, питаше как съм го допуснал. Попитах я откъде е научила всичко, но тя отказа да отговори. Казвам ви, беше направо в бесена. Заяви ми, че ще прикрие скандала, за да не тревожи дъщеря си. А след това щяла да се разправя с мен. Прекъсна връзката без по-нататъшни обяснения, а аз прекарах безсънна нощ в компанията на чашката. Отново застана до Мирина и сложи ръка на рамото й. Призори научих от ранните новини, че била убита. До тогава не беше споменавала нито дума за инцидента, така ли? Не. Бяхме в отлични отношения. Сисли знаеше за страстта ми към хазарта и деликатно изразяваше неодобрението си. Беше се примирила с хобито на Дейвид. Струва ми се, че не осъзнаваше до каква степен хазартът е влязъл под кожата ни. Грешите. Обади се Рурк. Беше ми наредила да забраня достъпа и на двама ви в моите заведения. Слейд мрачно се усмихна.
значи за това не ми даваха да прекрача прага на игралния дом на Вегас 2. Точно така. Но какво ви накара да промените показанията си? Намеси се Ив. Почувствах, че облаците се сгъстяват над главата ми. Знаех, че на Мирина ще й бъде много мъчно, ако научи историята от други го. Бях длъжен да й разкажа всичко. Тя реши да ви се обадим. Решихме го заедно. Тя отново посегна към ръката му. Това няма да възкреси майка ми, а баща ми ще бъде сломен, когато научи как са използвали ранги, за да я убият. Трябва да се примиря с последствията. И ще го направя, ако знам, че човекът, използвал ранги и мен, ще заплати за престъплението си. За нищо на света мама не би отишла в онзи отвратителен квартал, ако не е трябвало да ме защити от неприятности. Докато летяха обратно към щатите, Ив неуморно крачеше из луксозната кабина. Роднини. Тя пъхна палци в задните джобове на джинсите си. Сещаш ли се за твоите роднини, Рурк? Понякога. Усетил желанието и да разговаря, той изключи бизнес новините, които следеше по персоналния си монитор. Ако следваме тази теория, излиза, че си с Литауър се трябвало да разреши личен проблем в ролята си на майка. Някой заплашвал да разруши щастието на дъщеря й. Дори да е решила да направи слейт на бъси коприва, първо е искала да предпази Мирина. Предполага се, че това е нормалната реакция на всеки родител. Тя го погледна изпод око. Двамата с теб отлично знаем, че има изключения. Бих казал, че онова, което сме преживели, излиза извън границите на нормалното, Ив. Добре, да не спорим. Замислено тя се отпусна в креслото до него. Щом твърдиш, че е естествено една майка да побърза да защити детето си от неприятности, то Тауър се реагирала точно според очакванията на убийца. Следователно той е познавал жертвата и отлично е преценил характера й. Повече от отлично. Но освен майка, Тауърс беше служител на закона. В такъв случай, подчинявайки се на дълга, пък и на инстинкта си, тя би трябвало да се обади в полицията и да съобщи, че я заплашват или че я изнудват. Майчината любов е по-силна от чувството за дълг. Тауърс е била от жените, готови на всичко заради детето си. И убиецът го е знаел. Питам се кои са я познавали най-добре. Любовникът, бившият съпруг, дъщеря й, Слейт и много други, Ив. Прокурор Тауърс беше неуморна защитничка на майчинството и семейството. В пресата често публикуваха материали за нея, в които неизменно се подчертаваше предаността й към децата. Ала да съдиш за характера на един човек по вестникарските статии е огромен риск. Медиите могат да бъдат и често са пристрастни или пък изопачават фактите както им е угодно. Сигурна съм, че убиецът не е предполагал, а е знаел как ще реагира жертвата. Познавал я лично или е направил обстойно проучване. Това не стеснява особено много кръга на заподозрените. Ив само махна с ръка, за да покаже, че това не я интересува в момента, сетне продължи. Същото се отнася до Меткав. Убиецът я определя среща и знае, че името му няма да бъде отбелязано в дневника й. Защо е толкова уверен? Защото отлично познава навиците й. Моята задача е да открия привичките на престъпника, бил той мъж или жена. Защото отново ще извърши убийство. Откъде знаеш? Сигурна съм, освен това Майра потвърди страховете ми. Значи си разговаряла с нея. Ив отново се изправи, не я сдържаше на едно място. Той, казвам той, защото си мисля, че извършителят е мъж, изпитва противоречиво чувство към жени с силен характер, ползващи се с известност и слава, жени, които няма да бъдат лесно забравени. Завижда им, мрази ги и същевременно е запленен от тях. Майра смята, че е възможно мотивът му да е жажда за власт, но аз не съм сигурна. Едва ли е толкова умен? Може би го прави заради тръпката да планира убийството, да набележи и да примами жертвата. Кого ли си е набелязал сега? Заставала ли си скоро пред огледало? Какво? Даваш ли си сметка, че си непрекъснат обект на телевизионни предавания, че снимката ти не слиза от страниците на вестниците? Опитвайки да прикрие страха си, Рурк стана, постави ръце на раменете и забелязал изражението й, възкликна. И ти си мислеше за същото, нали? Не си мисля, а направо го искам, поправи го тя, а когато се случи, ще бъда подготвена. Плашиш ме. Нали каза, че съм най-способното ченге, което познаваш? Ив усмихнато погали лицето му. Успокой се, Рурк. Няма да направя нищо необмислено. След тази декларация вече ще спя спокойно. Кога ще се приземим? Тя нетърпеливо се обърна и тръгна към екрана за наблюдение. След 30-на минути. Веднага трябва да се свържа с Надин. Какво си намислила? Кой, аз ли? Искам всички вестници да пишат за мене.
Нервно прокара пръсти през разрошената си коса и попита: можеш ли да уредиш двамата с теб да бъдем поканени на повече от онези светски събирания, които репортерите умират да отразяват? Той въздъхна тежко. Ще се опитам. Страхотно. И ние можем да дадем няколко приема, нали? Друсна се на седелката и забарабани с пръсти по коляното си. Кой знае, възможно е дори да си купе няколко нови рокли. Направо не мога да повярвам. Рукя вдигна и я настани в скута си. Но при условие, че неотлъчно ще бъда до теб, лейтенант. Не работя с цивилни. Имах предвид покупката на дрехи. И в присви очи, когато ръката му се плъзна под ризата й. Това покана ли е? Да. Добре. Исках да съм сигурна. Обърна се и обви бедра около него. 10-та глава. Първо ще кажа няколко уводни думи. Надин огледа кабинета на Ив и иронично повдигна вежди. Неприлича на светилище. Моля. Репортерката се опита да обърне към себе си монитора, поставен на бюрото. Той зловещо изскърца. До сега не ме допускаше тук, сякаш пазиш някакво светилище. Очаквах нещо повече от стая с размерите на гардероб, обзаведена единствено с бюро и с няколко скърцащи стола. Чувстваш ли се добре, навсякъде ще ти бъде удобно, подхвърли Ив и се облегна в един от скърцащите столове. Надин никога не беше страдала от клаустрофобия, ала стените, боядисани в мръсно бежово, сякаш я притискаха и тя усети, че се задушава. А прозорчето, положително обезопасено, беше без штора и през него се виждаше целият въздушен транспорт над местното летище. Репортерката имаше чувството, че кабинетът е пълен с хора. Мислех си, че след успехът и по разкриване на случая Деблас, ще те възнаградят с малко по-прилична стая. С истински прозорец и с скромен килим. Мислех, че си тук за интервю, а не да се занимаваш с обзавеждането на кабинета ми. А пък електрониката ти е направо допотопна. Забавлявайки се, Надин заоглежда оборудването. В телевизията подобни антики моментално ще бъдат дадени на някой андроид или най-вероятно подарени на рехабилитационен център. Ив си заповтаря, че не трябва да й обръща внимание и да дава израз на гнева си. Следващия път ще направим дарение на полицията. Надин се усмихна и се облегна на бюрото. В станцията на канал 75 дори андроидите имат собствен автоготвач. Започвам да те мразя, Надин. Просто се опитвам да те настроя за предстоящото интервю. И щом си решила да привлечеш вниманието към себе си, ще ти кажа какво най-много ще допадне на зрителите. Откровен разговор с жената, не с ченето Ив Далас, как живее и в кого е влюбена служителката от нью-йоркската полиция. С една дума, подробности от личния живот на жената, която служи на обществото. Ив не издържа и избухна. Не бъди нахална, Надин. Това го умее най-добре. Тя седна на стола, после се обърна. Добре ли е така, Пит? Операторът погледна през окуляра на камерата, голяма колкото човешка длан, и отвърна. Аха. Пит не е по многото приказки, отбеляза Надин. Точно по такива си падам. Хей, какво ще кажеш да ти оправя прическата? С усилие на волята Ив се въздържа да не зарови пръсти в косата си. Ах, как мразеше да я показват по телевизията. Не. Както предпочиташ. Извади от огромната си чанта под риера с огледалце, намаза нещо под очите си и провери дали по зъбите има следи от червило. Всичко е наред. Пусна под риерата обратно в чантата, елегантно кръстоса крака, при което копринените и чорапи прошумоляха и се обърна към камерата. Старт. Работи. Ив смаяно наблюдаваше как лицето й се промени. Щом светна червената лампичка, чертите на Надин сякаш станаха по-изящни, изражението й по-напрегнато. Заговори по-бавно, гласът й придоби по-дълбок тембър. Аз съм Надин Фарст и предавам директно от кабинета на лейтенант Ив Далас от отдел убийства на нью-йоркската полиция. Чрез това специално интервю искаме да съобщим на зрителите всичко, свързано с жестоките и за сега неразкрити убийства на прокурор Сисли Тауърс и на актрисата Ивон Меткаф, носителка на много театрални награди. Лейтенант Далас, свързани ли са двете убийства? Разполагаме с доказателства за подобна възможност. От заключението на патолога става ясно, че двете жени са убити с едно и също оръжие и от един и същ човек. Категорична ли сте? Да. И двете убийства са извършени с нож с гладко острие, дълго 25 см, постепенно разширяващо се от върха към дръжката. Върхът е бил наточен V-образно. И в двата случая жертвите са атакувани фронтално, като ножа е прерязал гърлото от дясно наляво, под лек ъгъл. И взе писалката си от бюрото и замахна с нея към шията на Надин, което накара репортерката да подскочи и да премигне. Ето така. Разбирам.
При подобен удар вратната вена моментално е прерязана, което води до бърза загуба на голямо количество кръв. Жертвата на практика е безпомощна, тъй като няма възможност, нито време да извика за помощ или да се съпротивлява. Смъртта е настъпила секунди след удара с нож. С други думи, на убиеца му е било необходимо съвсем малко време. Казахте, че е атакувал фронтално, лейтенант. Как смятате, дали това означава, че жертвите са познавали нападателя? Не, но разполагаме с други доказателства, които потвърждават тази теория или пък теорията, че са имали среща с някого. Едно от тези доказателства е липсата на наранявания, каквито положително щеше да има, ако жертвите са се съпротивлявали. Ако ви нападна. Ив отново замахна с писалката и репортерката вдигна ръка да предпази шията си. Ето, виждате ли, това е машинална защита. Интересно, заяви Надин, и само годините, прекарани пред камерата, и помогнаха да се овладее и да не направи кисела физиономия. И така, знаете как са били извършени убийствата, но не ви е известен мотивът, нито престъпникът. Каква е връзката между прокурор Тауърс и Ивон Меткав? Работим върху няколко версии. Прокурор Тауърс беше убита преди 3 седмици, но все още нямате заподозрян. В момента не разполагаме с доказателства, оправдаващи ареста на дадено лице. Значи все пак подозирате кой е извършителят. Разследването напредва с възможно най-голяма скорост. Какво ще кажете за мотива? Госпожице Фърст, хората убиват себе подобните си по най-различни причини. И това се повтаря откакто свят светува. Да, дори четейки Библията, се убеждаваме, че убийството е първото престъпление, извършено от човека, намеси се Надин. Права сте. Благодарение на напредъка на науката вече можем да елиминираме опасните наклонности по генетичен път, чрез лечение с специални препарати или чрез бета-сканиране. Опитваме се да предпазим обществото, като изпращаме престъпниците в затвори и в наказателни колонии с надеждата, че лишаването от свобода ще им подейства възпитателно. Но не можем да променим човешката природа. Искате да кажете, че науката е безсилна да изкорени основните мотиви за насилие – любов, омраза, алчност, завист, гняв. Способността да изпитваме тези чувства ни различава от дроидите. И благодарение на тях можем да се радваме, да скърбим, да любим страстно. Това е предмет на вечна полемика между учените и интелигенцията. Но кой от тези мотиви е убил Сисли Тауърс и Ивон Меткав? Не ги е убил мотив, а човек, госпожице Фърст. Причината за сега не ни е известна. Изготвихте ли психологически портрет на престъпника? Естествено. И ви уверявам, че използваме всички средства и ще направим всичко възможно да открием извършителя. Аз ще го заловя. И преднамерено се втренчи в камерата. И тогава никой не ще се интересува от мотивите му, важното е той или тя да получи заслуженото наказание. Да приемем ли, че давате лично обещание, лейтенант? Да. Гражданите на Нью-Йорк се надяват, че ще удържите на думата си. За канал 75 предаде Надин Фърст. Изчака секунда и кимна. Получи се добре, Далас. Даже много добре. Ще го излъчим отново в 18 и в 23 часа, после в полунощ, с кратко резюме. Добре. Защо не се поразходиш, Пит? Операторът вдигна рамене и тътрейки крака, излезе от кабинета. Искам разговорът да си остане между нас, започна Ив. Колко време в ефир можеш да ми осигуриш? С каква цел? Искам да се появявам на екрана колкото е възможно по-често. Знаех си, че това интервю ще ми излезе солено, изпъшка Надин. Признавам, че съм разочарована от теб, Далас. Не съм предполагала, че жадуваш за слава. След 2 часа трябва да дам свидетелски показания по делото Мондел. Можеш ли да изпратиш оператор в съда? Разбира се. Този случай не е особено сензационен, но все пак заслужава внимание. Тя извади бележника и си отбеляза нещо. Освен това до вечера съм поканена в Нью Астория на някакво тузарско празненство. О, на прочутия бал? Репортерката иронично се усмихна. Знаеш, че не отразявам светските събития, Далас, но мога да помоля да изпратят някого в Нью Астория. Любителите на жълтата хроника живо се интересуват от връзката ти с Рурк. Той също ще бъде там, нали? Ще те уведомя допълнително на какви светски събития ще присъствам през следващите няколко дни, за да изпратиш снимачен екип, продължи Ив, преструвайки се, че не е забелязала обидните думи на Надин. В замяна ще ти съобщавам всичко ново, свързано с разследването. Добре. Може би по пътя към славата и богатството случайно ще се натъкнеш на убиеца. Между другото, имаш ли си вече агент, който да те лансира? За миг Ив остана безмълвна, сетне промълви.
Смятах, че служебните ти задължения изискват да информираш обществеността, а не да четеш морал. А пък аз смятах, че като полицай си длъжна да служиш на обществото, като го предпазваш от престъпността, а не да се възползваш от служебното си положение. Надин скочи на крака и вдигна огромната си чанта. С интерес ще следя проявите ти по телевизията. Почакай. Безкрайно доволна от себе си Ив, се облегна на стола си. Пропусна един от основните мотиви за извършване на престъпления. Тръпката, удоволствието от предизвиканата сензация. Ще си го запиша. Надин рязко отвори вратата, но изведнъж спря като пронизана с куршум. Обърна се, разкривеното и от изненада лице беше пребледняло под тежкия грим. Да не си полудяла. Значи ти си примамката? Ти си проклетата примамка? Успях да те заблудя, а? Ив доволно се усмихна и си позволи Лукса да качи краката си на бюрото. Реакцията на Надин е накара да промени мнението си за нея, всъщност репортерката доста се издигна в очите й. Вбеси се, като си представи колко пъти хубавото ми лице ще се появява по телевизията, нали? Сякаш чувам как убиецът скърца с зъби и мърмори. Ах, това мръсно ченге. Обира всички овации, а на моите престъпления и никой не обръща внимание. Надин се върна и предпазливо седна на разклатения стол. Признавам, че ме заблуди, Далас. Слушай, няма да те уча как да си вършиш работата, но... Не се и опитвай. Момент, искам да разбера дали съм схванала правилно. Стигнала си до заключение, че вероятно убиецът е извършил престъпленията с цел да привлече вниманието на медиите към себе си. Внимателно е подбрал жертвите си с ясното съзнание, че ликвидирали неколци на обикновени граждани, вестниците ще пишат за това, но новината няма да предизвика сензация. Но ако убиеш две известни и прочути жени, това неминуемо ще осигури славата му. Ето защо искаш да привлечеш вниманието му, да се превърнеш в мишена. Действам по интуиция. Ив замислено поглади коляното си. Нищо чудно накрая да стана за смях пред всички с идиотските си появявания по телевизията. Или да свършиш с прерязано гърло. Хей, Надин, още малко и ще повярвам, че си се загрижила за мен. И няма да сгрешиш. Умълча се, после и впери поглед в лицето на Ив. Вече от доста време ми се налага да си сътруднича с ченгета или да ги избягвам. Инстинктивно разбирам кои си гледат работата през пръсти и кои съвестно. Знаеш ли какво ме тревожи, Далас? Че ако влагаш цялата си душа в работата, скоро ще се изчерпиш. Повелена дълга, важно заяви Ив и репортерката се разсмя, а после каза. Очевидно си гледала на видео много от старите полицейски филми. Е, както преди малко благоволи да отбележиш, не е моя работа да те поучавам и да ти чета морал. Всеки живее както намери за добре. Щом си решила да рискуваш живота си, не мога да ти попреча. Ще се погрижа да ти осигуря максимален достъп до камерите. Благодаря. И още една последна молба. Ако теорията ми се потвърди, следващите жертви също ще бъдат известни и прочути жени, чието имена често се споменават в пресата и по телевизията. Моля те да внимаваш. Божичко. Надин престорено потръпна и с жест преряза шията си. Благодаря ти за информацията, Далас. Удоволствието беше мое. Ив доволно се ухили, когато репортерката затръшна вратата след себе си. В същия миг командирът я повика в кабинета си. Очевидно беше научил за интервюто. Когато тичешком изкачи стъпалата пред сградата на съда, все още беше ядосана. Надин бе изпълнила обещанието си и снимачният екип очакваше Ив. Телевизионните камери бяха насочени към нея и вечерта, когато слезе пред ню Астория от лимузината на Рурки се престори, че прекрасно се забавлява. След като в продължение на два дни камерите не спряха да я следят на всяка крачка, Ив очакваше да намери оператори край леглото си. Когато сподели това с Рурк, той я отвърна. Но нали е по твое желание, скъпа? Още не раз съблечена, тя се хвърли върху него. За приема при губернатора Руркия бе посъветвал да носи мъжки тип костюм. Лъскавата е жилетка в черно и златисто стоеше полуразкопчана. Прав си, но това не означава, че ми харесва. Господи, как издържаш да ти вървят по петите тези журналисти? Не е ли ужасно? Преструваш се, че не ги забелязваш. Той разкопча жилетката и още малко. И продължаваш да вършиш работата си. Знаеш ли, тази вечер ми се стори особено привлекателна. Докосна диамантения медальон между гърдите и продължи. Разбира се, сега ми харесваш още повече. Никога няма да свикна с този блясък. Накъдето и да се обърнеш, все големи клечки, с когото и да разговаряш, все празни приказки. Освен това такива дрехи не ми отиват. Може да не подхождат на полицейския лейтенант, но другата Ив, жената, изглежда прекрасно в тях. Забеляза как зениците й се разширяват,
когато обхвана гърдите й. Поне храната ти хареса. Ами. Да, обаче. Тя потръпна и изстена, когато Рурк стисна зърната й. Опитвах се да ти кажа нещо важно. Никога повече няма да разговарям с теб в леглото. Похвално решение. Повдигна се и този път захапа зърната й. И вспеше дълбоко, без да сънува, когато Рурк я събуди. Какво има? Забравила, че е гола, тя посегна към пистолета си, вече напълно будна и готова да действа. Извинявай. Когато той се наведе да я целуне, целият се тресеше от смях. Никак не е забавно. Ако бях въоръжена, сега щеше да си проснат на пода. Значи съм имал късмет. Ив разсеяно отблъсна галахат, който се канеше да се настани върху възглавницата й. Защо си облечен? Какво се е случило? Преди малко ми се обадиха. Трябва да замина за Фристар едно. Ах, да. Прочутият небесен курорт. Искам приглушена светлина, изкомандва тя и примигна, когато лампите осветиха лицето му. Господи, помисли си, прилича на ангел. Нападнал и опасен ангел. Някакъв проблем ли? Така изглежда, но смятам, че лесно ще го разреша. Рурк взе котарака, погали го и го постави на пода. Все пак присъствието ми е наложително. Вероятно ще отсъствам няколко дни. О, така ли? Ив си каза, че внезапно обзелото е лошо настроение се дължи на умората. Е, ще се видим, когато се върнеш. Той докосна тръпчинката в брадичката й. Ще ти липсвам ли? Може би. Рурк се усмихна и това съкруши упорството й. Да. Хайде, облечи се. Подаде й халата. Искам да ти покажа нещо, преди да замина. Нима вече тръгваш. Чакат ме, но ще се забавя малко. Сигурно очакваш да те изпратя додолу и да те целуна за сбогом. Ще ми бъде много приятно, но както казах, преди това искам да ти покажа нещо. Хвана я за ръка и я поведе към асансьора. Искам да се чувстваш удобно тук, докато отсъствам. Добре. Когато кабината пое надолу, той сложи ръце на раменета й. Ив, сега това е и твой дом. И без това ще бъда много заета. Тя усети как асансьорът престана да слиза и започна да се движи във вертикална посока. Но къде отиваме? Ще видиш. Рурк я прегърна през раменете, когато вратите се отвориха. Намираха се в стая, която Ив не беше виждала. Но вероятно в тази огромна, подобна на лабиринт къща имаше още много помещения, в които не беше стъпвала. Само един поглед и бе достатъчен, за да разпознае своите вещи. Всичко, което смяташе за ценно, беше тук, а добавените от Рурк предмети превръщаха помещението в уютно и приятно място за работа. Ив пристъпи напред и се огледа. Подът от лакирано дърво беше застлан с килим в сиво-сини и зелени тонове, навярно произведен в фабриките на Рурк, намиращи се в далечния изток. Върху този безценен килим стоеше разнебитеното и бюро с необходимата техника. Стена от матирано стъкло разделяше помещението от напълно обзаведена кухничка, с врата към голяма тераса. Разбира се, имаше и други удобства. Рурк беше помислил за всичко. Чрез комутатор тя можеше да се свързва с всяка стая в къщата. Салонът за забавление предлагаше музика, видео и холограмен екран, даващ възможност за различни зрителни представи. Малката зимна градина, изпълнена с прекрасни цветя, се намираше под сводестия прозорец, през който се виждаше просветляващото небе. Можеш да промениш онова, което не е по вкуса ти, отбеляза Рурк, когато тя докосна облегалката на креслото, пригодено за спане. Всичко е програмирано така, че да го командваш чрез устни заповеди или чрез прилепване на длан върху специалната пластина. Много добре измислено. Ив се прокашля. Харесва ми. Изненадан от нервността си, той пъхна ръце в джобовете си. Отлично разбирам, че работата ти изисква да разполагаш с отделно помещение, където никой да не те безпокои. Кабинетът ми е в съседство, влиза се през онази врата. Но тя се заключва от двете страни. Ясно. Нервите му не издържаха и той гневно възкликна. Ако се чувстваш неудобно в дома ми, докато отсъствам, можеш да се барикадираш в този апартамент. По дяволите, имаш право да го сториш дори когато съм тук. Прави каквото пожелаеш. Добре. Тя дълбоко си пое въздух и се обърна към него. Положил си толкова труд заради мен. Много добре знаеш, че съм готов на всичко, за да те направя щастлива. Май започвам да ти вярвам. До сега никой не й беше правил такъв прекрасен подарък. Внезапно осъзна, че на света няма човек, който да я познава така добре както Рурк. Би трябвало да се смятам за късметлийка, а? Той понечи да й отвърне язвително, но се отказа и възкликна. Нямам време за повече разговори. Трябва да тръгвам. Рурк, забрави нещо.
пристъпи към него, прекрасно осъзнавайки, че е успяла да го вбеси. Не съм те целунала за сбогом. Направи го така страстно, че главата му се завъртя. Благодаря ти. Преди той да успее да проговори, устните й отново потърсиха неговите. Благодаря, че винаги знаеш какво е най-важно за мен. Благодарностите са излишни. Рурк нежно погали разрошената й коса. Искам поне мъничко да ти е мъчно за мен, докато ме няма. Вече ми липсваш. И не се излагай на излишни опасности. Той закачливо вплете пръсти в косата й. Няма смисъл да те предупреждавам изобщо да не се излагаш на опасност, нали? Тогава не го прави. Сърцето й примря, когато Рурк целуна ръката й. Приятно пътуване, извика след него, докато той се качваше в асансьора. Не беше свикнала да му се обяснява в любов, затова изчака, докато вратите почти се затвориха, и добави, обичам те. Последното, което видя, беше щастливата му усмивка. Какво откри, Фини? Може би нещо важно, а може би не. Беше едва 8 сутринта, но компютърният гений вече изглеждаше посърнал и уморен. И в поръчена автоготвача две силни кафета и добави. Щом си тук в този час, в костюма си от вчера извит на човек, който изобщо не си е лягал, значи си открил нещо интересно. Не забравяй, че съм първокласен детектив и трудно можеш да ме заблудиш. Добре де, добре. И така, блъсках се на компютъра, проверявайки отнов аспект семействата и хората, с които жертвите са имали по-близки връзки, както ми беше наредила. И? Вместо отговор той отпи от кафето си, бръкна във вечното си пликче с захаросани бадеми и се почеса по ухото. После заяви. Видях те снощи по телевизията. Всъщност, жена ми те видяла. Каза, че си изглеждала страхотно. Думата съм я освоил от хлапетата. Опитваме се да не изоставаме от съвременния жаргон. В такъв случай ме пращаш на кино. Също е жаргон. В превод означава, че ме баламосваш и избягваш въпроса ми. Знам какво означава. По дяволите? Това е прекалено опасно, Далас. Ето защо си решил да ми го съобщиш лично. Хайде, говори. Добре. Фини тежко въздъхна. Преглеждах сведенията за Дейвид Анджелини. Имал е доста финансови затруднения, главно заради комърджийските си дългове. Типовете, на които бил длъжник, здравата го притискали, но той успявал да ги залъгва с дребни суми. Твърде възможно да е посегнал в чекмеджето на компанията, но не мога да го докажа. Успял е да прикрие следите си. Тогава наша задача е да го разобличим. Бих могла да открия имената на хората, на които дължи пари, разсъждаваше на глас тя, мислейки си за Рурк. Ще проучим дали им е обещавал някаква гаранция, примерно, че скоро ще получи голямо наследство. Сва си вежди и продължи. Ако не беше убита и Меткав, щях да си помисля, че някой от кредиторите му е очистил Тауърс, за да си прибере по-бързо парите. Същият мотив е валиден и за убийството на Меткав. Успяла е да спести солидна сумичка. Все още не съм открил измежду наследниците и човек, спешно нуждаещ се от пари, но това не означава, че няма такъв. Съгласна съм. Продължавай издирванията в тази насока. Нали не си тук, за да си чоплиш бадемчетата? Фини се засмя. Започваш да ставаш цинична. Добре, ще изплюя камъчето. Спипах жената на командира. Кажи го по-бавно. Дума по дума. Фини не го сдържаше на едно място и нервно закрачи из тясното помещение. Дейвид Анджелини е внесъл солидни суми по личната си сметка. 4 депозита по 50 бона през последните 4 месеца. Последният, само 2 седмици преди да убият майка му. Но какво толкова е станало? Здобил се с големи суми и като примерно момче ги внесъл в банката. Но откъде ги е получил? Мамка му? Възкликна, досетила се какво има предвид Фини. Точно така. Проследих как са извършени преводите. Тя превела сумите в Нью-Йоркската банка на Анджелини, който ги прехвърлил на личната си сметка в Милано. След което отишъл на Вегас 2 и изтеглил цялата сума в брой от банката. Боже мой, защо тя премълча този факт? Ив притисна юмруци до слепоочията си. По дяволите, защо ни накара да си блъскаме главите? Но и никога не се е опитвала да го скрие, побърза да я прекъсне Фини. Когато се прехвърлих на файла с сведения за нея, всичко беше записано черно на бяло. Командирът и съпругата му притежават отделни банкови сметки, както и обща. Забелязал погледа на Ив, той се покашля и обясни. Длъжен бях да проверя, Далас. Командирът не е теглил големи суми от своите или от общата сметка. Ала основният капитал на жена му е намалял два пъти след вноските, които е направила в сметката на Анджелини. Господи, този тип направо я изсмуквал кръвта. Изнудване. Замислено се обади Ив, като се опитваше да разсъждава логично.
Възможно е да са били любовници, да е била луда по този мръсник. О, не! Фини усети, че му прилошава. Бедният командир. Налага се да му докладваме. Знаех си какво ще кажеш. С опечелена физиономия той извади диск от джоба си. Тук е записано всичко. Как мислиш да постъпиш? Най-много ми се иска да прескоча до Уайт Плейнс и да нашляпам госпожа Уитни по елегантния задник. Но тъй като е невъзможно, предлагам да отидем при командира и да му разкажем всичко. Тя се изправи, а Фини мрачно заяви. Няма да е зле да си сложим от онези допотопни бронирани жилетки, дето се въргалят из склада. Чудесна идея! Фини се оказа прав, бронираните жилетки щяха да свършат работа. Уитни не прескочи бюрото и не се втурна да ги бие, нито измъкна от кобура електрошоковия си пистолет. Ала ако можеше, би умъртвил двамата си подчинени, застанали пред бюрото, следения си поглед. Значи си проверява личната сметка на жена ми, така ли, Фини? Да, сър. И си информира лейтенант Далас за резултатите от проучването. Да, според изискванията на правилника. Според правилника значи, повтори Уитни. А сега ги съобщаваш и на мен. На шефа на отдела, понечи да се заяде Фини, но не успя. По дяволите, Джак, нима трябваше да си замълча. Можеше да дойдеш първо при мен. Но, той не довърши мисълта си, а се обърна към Ив. Твоето мнение, лейтенант? В разстояние на 4 месеца госпожа Уитни е платила на Дейвид Анджелини сумата от 200 000 долара. Тя е укрила този факт по време на първия, както и на следващите разпити. Тъй като аз ръководя разследването, се налага. Гласът ти пресекна. Трябва да разберем причината, шефе. Изгледа го така, сякаш искаше да се извини, макар строгото изражение да не се промени. Трябва да разберем защо му е дала тези пари, защо не са привеждани други суми след смъртта на Сисли Тауърс. И в ролята си на полицай, занимаващ се с разследването, съм длъжна да ви попитам дали знаете за постъпката на съпругата си и причината, поради която е действала по този начин. Уитни почувства пареща болка в стомаха, а сърцето му затрупка лудежки, все признаци на огромен стрес. Ще отговоря, след като разговарям с жена ми. Сър. В гласа на Ив прозвуча молителна нотка. Знаете, че нямате право да се консултирате с госпожа Уитни, преди да я разпитаме. Дори сегашната ни среща рискува да опорочи разследването. Съжалявам, шефе. Забранявам да разпитвате съпругата ми. Джак. Майната ти, Фини, няма да позволя да я доведат тук като някоя престъпница. Без да го забележат, свидла ни в юмруци и се опита да се овладее. Разпитвайте я у дома, в присъствието на нашия адвокат. Това не е нарушаване на правилата, нали, лейтенант Далас? Не, сър. Извинете, шефе, вие също ли ще присъствате? Извинена си, лейтенант, горчиво промълви той. Не можеш да ми забраниш.